няма Бог освен Сатаната. Антон Шандор Лавей, 1930-1997, наричан Черния папа от много от своите последователи, тръгнал по пътя към върховното жречество на църквата на Сатаната. Когато бил едва на 18 години и свирал на орган в един карнавал, събота през нощта гледах как мъжете се задъхваха от поход по полуголите момичета, танцуващи на карнавала, а неделя сутринта, когато свирех на орган за тент шоу евангелистите на другия край на карнавалния терен, виждах същите тези мъже, седнали на пейките заедно с съпругите и децата си, молейки Бог да им прости и да ги пречисти от желанията на плътта. А следващата събота те бяха отново на карнавала или на някое друго място за разпускане. Тогава разбрах, че християнската църква процъфтява върху лицемерие и че плътската природа на човека ще се проявява, независимо от това колко много е пречиствана или бичувана от някоя бело-светла религия. От този ранен период на живота си той вече бил избрал своя път. Накрая, през последната нощ на април 1966, Вълпургиевата нощ, най-важният празник в традицията на магията и вещерството, Лавей ритуално избръсва главата си съгласно магическата традиция и провъзгласява основаването на църквата на Сатаната. Той бил разбрал необходимостта от църква, която да върне човека към тялото му, а неговите плътски желания да станат достойни за празнуване. Щом почитането на плътските неща доставя удоволствие, казва той, тогава би трябвало да има храм на величественото удовлетворяване. Член 18 от Всеобщата декларация за правата на човека. Всеки човек има право на свобода на мисълта, съвестта и религията. Това право включва правото да смени религията или убежденията си, както и свободата да изповядва религията или убежденията си, индивидуално или колективно, публично или частно, чрез обучение, обреди, богослужения и ритуали. Увод към българското издание. През 1993 година издателска къща Водолей публикува книгата «Зад маската на юношеския сатанизъм» на Джойс Мърсър, набожна американка, която все пак прави разлика между сатанизъм и психопатология. Малко след това книгата бива забранена от Министерството на просветата. Един новоизлюпен демократ се похвали по БНТ как Министерството действало по-благоразумно от Светия Синод по отношение на сектите. Ето, въпросната книга била против сектите, но давала прекалено много информация за опасни секти. И за да се избегне лосеене на по-нататъчни вражди, книгата просто била спряна. Благодарим за вниманието, но... Сектантство и сатанизъм. Звучи ужасно за промития от мас-медиите мозък, но има ли нещо по-нелепо и по-абсурдно от поставянето на знак за равенство между тези две неща? Сатанизмът от една страна винаги е бил тайното верою на индивидуалиста, доколкото се е осъзнал като такъв, и не може да има нищо общо с някаква стадна форма на социализиране. Християнството, от друга страна, преди да се превърне в политическа идеология, е било просто една секта на юдаизма и нищо повече. Съвременното вещерство, което се счита за продължител на древната езическа традиция, отхвърля сатанизма като страничен продукт на християнската църква. Да, християнската църква определено е спомогнала за обединението на цялата езическа опозиция под егидата на Сатаната. Разбира се, имало е и все още има психопати, които почитат християнския дявол и вярват, че са се посветили на злото. Това не е далеч от истината, като се има предвид, че подхранват една загиваща догма и правят услуга на най-зловещия диктатор на нашето време – общественото мнение. Това са просто нещастни жертви на църковната пропаганда или на нейния достоен заместител в по-нови времена – средствата за масова информация. Независимо от цялата тази истерична маймунска, врява около сатанизма. Пътят на лявата ръка винаги е съществувал паралелно на всяка институционализирана религия или култ, с каквито и прозвища да са го заклеймявали през цялата човешка история. Пътят на лявата ръка винаги е бил трън в очите на всички духовни и политически пастири навсякъде по света.
Това са хората, които отказват да вървят в крак със стадото, от угояване към заколение. Това са личностите, които не живеят по предписания и разписания, защото са господари на себе си и могат сами да определят съдбата си. Това са тези, които успяват да осъществят желанията и мечтите си още докато са живи. Те не служат на доброто, нито на злото, но могат да си служат и с двете, ако е необходимо. Те служат само на себе си. Те са себе си. Те никога не са били, не са и няма да бъдат лесна плячка за ловците на вещици, защото съвсем не са беззащитни и могат да разпростират влиянието си доста надалеч. Ръцете им са достатъчно дълги. Тяхната проста тайна е, че следват законите на собствената си природа, а не тези, измислени от хора, които дори и себе си не могат да управляват. Основната разлика между тях и останалите им човешки събратя е, че където и да се намират, те интензивно се забавляват. Въпреки някои формални ограничения, на тях определено им харесва да са на земята. От незапомнени времена човек е променял концепциите и законите си, но собствената му природа се е подчинявала и продължава да се подчинява единствено на закона на джунглата. Малко или много всеки осъзнава този факт. За тези, които се отвращават от животното в себе си, това звучи ужасно. Този, който напълно осъзнава този факт, не може да възприеме на сериозно президента, папата и ООН. Човечеството се състои от индивиди, а не от маси. Божеството на някой от тези индивиди се нарича Сатана. Архетипа на човека магиосник, оцелял сред останалите зверове и боговете и богините на своята раса по свой образ и подобие. Сатаната също е и тъмната сила на Вселената, черния вакуум между звездите и елементарните частици на материята, всепораждащата и всерушащата сила, позната на човечеството от най-дълбока древност, но откликваща само на тези, които най-убедително са я призовавали, на шаманите, на жреците, на вещиците и чародеите, на откривателите и авантюристите, на магиосниците и творците от всички времена, на тези, които действат като катализатори за човешкия прогрес и еволюция. След векове анонимност пътят на лявата ръка излъчи един свой официален говорител в лицето на Антон Шандор Лавей, който с прости слова и силни дела най-сетне обясни на изплашения свят за какво всъщност става дума. Понякога истината е толкова проста, че никой не иска да я забележи. Защото сме свикнали да мислим сложно и да не живеем в телата си, т.е. да се самозалъгваме. Сатаната е архетипът на зверо-човеко-бога, живял в онези далечни праисторически епохи, когато човечеството не е страдало още от шизофреничното раздвоение между дух и материя, тяло и ум и така нататък. Тогава, когато човек е бил единен в мислите и действията си. Сатанинската библия на Лавей пробужда този архетип от тези, у които може да бъде пробуден. Да си сатанист означава просто да бъдеш 100% себе си, че и нещо повече. 666 е кабалистичният код за това ниво на съзнание. Сатанинската библия обаче няма нищо общо с многоучените и многословни писания на Алистър Кроули, чийто закон «Прави каквото искаш» се приема с хиляди оговорки и се тълкува от страхливи интелектуалци в светлината на Евангелието. Сатанинската библия няма нищо общо с моралните поучения на така наречения вещерство, чието представители са романтични лелички с незадоволени сексуални мераци, които се преживяват като приемници на старата езическа традиция, а всъщност пеят старата морална песен на нов глас. Сатанинската библия дава някои доста мощни магически оръжия в ръцете на читателя. Единствената препоръка е те да се използват стратегически. Магиосникът трябва да действа като главнокомандващ преди сражение, т.е. да има план. Изисква се и умение за насочване на емоционалната енергия, колкото трябва, където трябва, когато трябва и както трябва. Естествено, черните изкуства са опасни за профана. Профан е всеки, който тръгва да се занимава с магия, без да е наясно с мотивацията си. Природата, както казва Кроули, не приема извинения. Ако по погрешка пиеш отрова вместо вино,
грешката няма да ти спаси живота. Трябва обаче да се действа вероломно и от сърце в един свят, където насилието и произвола се прикриват зад законността и морала. Магията може да бъде последното оръжие на индивида, както е било през средновековието. От тогава насам твърде малко неща са се променили в човешката природа. Само дето църквата е заменена с телевизията. Някога българският народ е дал своя принос в съпротивата срещу натрапената по политически причини чужда религия, която била чужда и на всички останали европейски народи. Ересите, породени по нашите земи, са освободили много умове по света. Тези, които считат националния ни дух за неразривно свързан с християнството, нека си припомнят този исторически факт. Писмото на папа Николай I Римско Велики до цар Борис I Римско през 866 година. Вие ни съобщавате, че сте покръстили поданиците си въпреки тяхното несъгласие, поради което избухнал бунт, заплашващ вашия живот. Хвала вам, защото сте укрепили авторитета си, като сте заповядали да избият заблудените овце, отказващи да влязат в кошарата. Вие не сте сторили никакъв грях, като сте проявили такава свещена жестокост. Напротив, заслужавате похвала, защото сте унищожили враговете, които не са пожелали да влязат в лоното на Апостолската църква и по този начин сте отключили Царството Небесно за подвластните ви народи. Нека царят не се бои от убийства, ако те могат да държат поданиците му покорни и да ги подчинят на християнската вяра. Бог ще го възнагради за греховете на този свят във вечния живот. Методите, по които се налагат политическите идеологии, са били винаги едни и същи. Както през 9 век, така и през 20 век. Масови убийства в името на някакво си добро. Някой някога да е чувал за масово клане, извършено в името на злото. Изглежда смърт на злото е бил девизът на обществото през цялата човешка история. И накрая по въпроса за човешките жертвоприношения. Тези, които много обичат да вярват на пропагандата за този любим спорт на сатанистите, нека си направят психологическо изследване, за да проверят дали все пак подобна тенденция не съществува в тях самите. Въведение. Бъртън Х. Улф. Една зимна вечер през 1967 година прекосих Сан-Франциско, за да чуя лекцията на Антон Шандор Лавей на открита среща на Съюза за сексуална свобода. Бях привлечен от вестникарските статии, които го описваха като черния папа на някаква сатанинска църква, в която се извършвали кръщенета, венчавки и погребални церемонии в името на дявола. Аз бях нещатен журналист в едно списание и предвкусвах материал за статия в лицето на Лавей и неговите съвременни езичници, тъй като дяволът винаги е бил подходящ материал, както казват в редакцията. Но не практикуването на черните изкуства само по себе си бе това, което имах предвид за материал, тъй като това не е нещо ново под слънцето. Имало е дяволопоклоннически секти и вудо култове и преди християните. В Англия през 18 век Hellfire Club, свързан с американските колонии посредством Бенджамин Франклин, успя да спечели краткотрайна слава. В началото на 20 век пресата огласи Алистър Кроули като най-злият човек в света. През 20-те и 30-те години на века имаше намеци и за някакъв черен орден в Германия. Към тази стара на вид история, Лавей и неговата организация от съвременни фаустовци прибавиха две поразително нови глави. Първо, те най-богохулно се представиха за църква, термин, който преди това се свеждаше до клоновете на християнството, вместо за традиционния кован на сатанизма и вещерството. Второ, те практикуваха черната си магия открито, вместо нелегално. Вместо да нагласявам встъпително интервю с Лавей за обсъждане на еретичните му нововъведения, обичайната ми първа стъпка при проучване, реших да го наблюдавам и слушам като непознат, присъстващ в аудиторията. В някои вестници той бе описан като бивш цирков укротител на лъвове и карнавален фокусник, който сега се представя за наместник на дявола върху земята. И аз исках първо да видя дали е истински сатанист, шегобиец или шарлатанин.
Вече бях срещал хора от сцената на окултния бизнес. Фактически, Джин Диксън беше моя хазяйка и аз имах възможност да пиша за нея преди Рут Монтгомери. Аз обаче считах всички окултисти за лъжци, лицемери или шарлатани и не бих загубил и 5 минути от своето време, за да напиша нещо за различните им форми на Ала, Бала. Всички окултисти, които бях срещал или за които бях чувал, бяха белосветли. Набедени ясновидци, пророци и вещици, опаковащи мнимите си мистични способности с духовно общуване на Божия основа. Лавей, който им се присмиваше, ако не ги заплюваше от презрение, се появяваше измежду редовете на вестникарските истории като черен магиосник, който базира работата си върху тъмната страна на природата и плътската страна на човечеството. Не изглеждаше да има нещо духовно около неговата църква. Слушайки за първи път Лавей да говори, аз изведнъж осъзнах, че той няма нищо общо с окултния бизнес. Той не би могъл да се охарактеризира дори като метафизичен. Брутално прямите неща, които каза, бяха прагматични, относителни и преди всичко разумни. И разбира се, неортодоксални. Громеше установения религиозен култ, потискането на плътската природа на човека, лицемерната претенция за благочестивост в хода на съществуване, което преследва материални цели и което се базира на принципа човек за човека е вълк. Думите му също така бяха изпълнени с язвителна сатира към човешката глупост. Но най-вече бяха логични. Лавей не предложи шарлатанска магия по време на своята лектория. Това бе философия на здравия разум, базирана върху реалностите на живота. След като се убедих в искреността на Лавей, трябваше и аз да го убедя, че възнамерявам да направя сериозно проучване, вместо с написаното от мен да допринасям за купчината банални статии, третиращи църквата на сатаната като нов вид фрик-шоу. Аз опресних знанията си относно сатанизма, обсъждайки неговата история и обосновка с Лавей, и присъствах на няколко среднощни ритуала в прочутата викторианска сграда, използвана някога като щаб на църквата на сатаната. От всичко това написах една сериозна статия, само за да се окаже, че не това искат издателите на почтените списания. Тях ги интересуваха само статии от типа фрик шоу. Най-накрая мъжкото списание с разголени мацки, Night, бе това, което публикува пълната статия за Лавей, църквата на сатаната и синтеза на Лавей на древните легенди за дявола и черномагиосническия фолклор в съвременната философия и практика на сатанизма, който всички последователи и имитатори използват сега като свой модел, ръководство и дори като Библия. Моята статия беше началото, а не края, както е ставало с други мои писания по различни теми, на едни трайни и близки отношения. От това проистече моята биография на Лавей, The Devil is Avenger, публикувана от Пирамид през 1974 година. След публикуването на книгата, аз станах редовен член и впоследствие жрец на църквата на сатаната, титла, която сега гордо споделям с много знаменити личности. Среднощните философски дискусии, които започнах с Лавей през 1967 година, продължават и до ден днешен, десетилетие по-късно, понякога в компанията на някоя елегантна вещица или съпровождани от наша собствена музика. Той на орган, а аз на барабани, в някое чудновато кабаре, населено от сюрреалистични хуманоиди. Творение на Лавей. Цялото минало на Лавей изглежда го е подготвяло за неговата роля. Той е внук на грузински, румънски и алзаски дядовци и баби, включително и баба циганка, която му е разказвала предания за вампири и вещици от родната и Трансилвания. Още на 5 годишна възраст Лаве е четял със страшни приказки и книги, като Франкенштайн на Мария Шели и Дракула на Брам Столкър. Макар и да бил поразличен от другите деца, те го определяли за свой предводител в походите и маневрите, имитиращи бойни действия. През 1942 година, когато Лавей бил на 12 години, силното му влечение по войници и играчки го накарало да се замисли за Втората световна война. Той се задълбал в ръководство по военно дело и установил,
че арсенали за снаряжението на армии и флотилии биха могли да се закупят като бакалски стоки в супермаркет и да се използват за завладяването на цели нации. В главата му се оформила идеята, че обратно на това, което пише в християнската Библия, казвала: «Земята не би трябвало да се населява от смирените, а от могъщите». В гимназията Лавей бил едно неспазващо условностите дете чудо. Като запазил най-сериозните си учебни занимания за извън училище, той задълбал в музика, метафизика и окултни тайни. На 15 години станал втори обоист на балетния симфоничен оркестър на Сан-Франциско. Отекчен от гимназиалните часове, Лавей напуснал училище още преди да завърши предпоследната си година. Напуснал дома си и се присъединил към цирк Клайд Бийти, като чистач на клетки и носел вода и храна на лъвовете и тигрите. Звероокрутителят Бийти забелязал, че Лавей се справял много добре с големите котки и го направил асистент-дресьор. Пристрастен още от детството си към изкуствата и културата, Лавей не се задоволявал само с тръпката да дресира зверовете от джунглата и да работи с тях на манежа като заместник на Бийти. На 10 годишна възраст той се бил научил да свири на пиано по слух. Било удобен случай за него, когато веднъж цирковият органист се напил преди изпълнение и не можел да продължи. Лавей се съгласил доброволно да го замести, убеден, че може да се справи достатъчно добре с непознатата му органова клавиатура и да осигури необходимия музикален фон. Оказало се, че Лавей разбирал повече от музика и свирал по-добре от щатния органист, така че Бийти уволнил пияницата и настанил Лавей на инструмента. Той акомпанирал номерата на Човека Гюле, Хуго Захини и заредените с напрежение и изпълнение на Валендас, наред с други знаменитости. Когато станал на 18 години, Лавей напуснал цирка и се присъединил към един карнавал. Там станал асистент на един магиосник, изучил хипнозата и научил повече за окулта. Това било странно съчетание. От една страна той работил в атмосфера на най-сурово житейско поприще, на светска музика, мирис на диви животни и дървени стърготини, актови изпълнения, в които секунда невнимание означава нещастен случай или смърт, изпълнения, изискващи младост и сила и изхвърляне на тези, които остаряват, като миналогодишни дрехи, свят на физическа възбуда, който имал магическа привлекателност. От друга страна, той работил с магията в тъмната страна на човешкия ум. Може би тази странна комбинация повлияла на начина, по който той започнал да гледа на човечеството, докато свирал на орган за страничните атракции и на карнавала. Събота през нощта, спомняше си Лавей в един от нашите дълги разговори, гледах как мъжете се задъхват от поход по полуголите момичета, танцуващи на карнавала. А неделя сутринта, когато свирах на тент-шоу евангелистите на другия край на карнавалния терен, виждах същите тежи мъже, седнали на пейките заедно с съпругите и децата си, молейки Бог да им прости и да ги пречисти от желанията на плата. А следващата съботна нощ, те бяха отново на карнавала или на някое друго място за разпускане. Тогава разбрах, че християнската църква процъфтява върху лицемерие и че плътската природа на човека ще се проявява независимо от това, колко много е пречиствана и бичувана от някоя бело-светла религия. Макар и да не го съзнава тогава, Лавей бил на път да създаде една религия, която да послужи като антитеза на християнството и неговата юдейска бащиния. Това бе древна религия, по-стара от християнството и юдаизма. Тя, обаче, никога не е била формализирана и подредена като система на мисълта и ритуал. Това беше ролята на Лавей в цивилизацията на 20-то столетие. През 1951 година, след като самият Лавей става женен мъж на 21 години, той напуска чудния свят на карнавала, за да се установи на кариера, по-подходяща за изграждане на домашно огнище. Записва се да учи за специалист по криминология в Сити, колежа на Сан-Франциско. Това го довежда до първата му конформистка работа – фотограф за полицейското управление на Сан-Франциско. Оказало се, че и тази работа, както и другите,
допринася за неговото развиване на сатанизма като начин на живот. Видях най-кървавата и най-отблъскващата страна на човешката природа, разказваше Лавей по време на беседа относно миналото си. Хора, застреляни от психопати, наръгани с нож от приятели, малки деца, смлени на кайма от неспиращи шофьори. Това бе отвратително и потискащо. Питах се, къде е Бог? Започнах да презирам набожно лицемерното отношение на хората спрямо насилието, казващи винаги: такава е Божията воля. И така, след 3 години работа като криминален фотограф, той напуснал отвратен и се завърнал към свиренето на орган, този път в нощни клубове и театри, за да преживява, докато продължавал изучаването на любимия си предмет в живота – черните изкуства. Веднъж седмично той води курсове по тайнствени теми – вселявания на духове, екстрасензорика, сънища, вампири, върколаци, гадаене, церемониална магия и така нататък. Това привлякло много хора, които били или станали в последствие прочути в науките и изкуствата и в света на бизнеса. Накрая от тази група се сформирал един магически кръг. Главната цел на кръга била събиране за изпълняване на магически ритуали, които Лавей бил открил и изобретил. Той събрал цяла библиотека от произведения, които описвали черната меса и други скандални церемонии, провеждани в групи, такива като рицарите тамплиери във Франция през 14 век, клубът на пъкления огън и златната зора, съответно през 18 римско и 19 век в Англия. Целта на някой от тези тайни ордени била да богохулстват и усмиват християнската църква, а самите те се обръщали към дявола като към антропоморфно божество, което представлявало обратната страна на Бога. От гледна точка на Лавей, дяволът не е точно това, а по-скоро тъмна, скрита сила в природата, която отговаря за земните неща. Сила, за която нито науката, нито религията имат някакво обяснение. Сатаната на Лавей е духът на прогреса, вдъхновителят на всички велики движения, които допринасят за развитието на човечеството. Това е духът на бунта, който води към свобода, олицетворението на всички ереси, които освобождават. Последната нощ на април 1966 година. Вълпургиевата нощ, най-важният празник във фолклора на магията и вещерството. Лавей ритуално си избръсва главата съгласно магическата традиция и провъзгласява основаването на църквата на Сатаната. За отличителен белег, като неин служител, Лавей си сложил свещеническа якичка. С тази якичка той изглеждал почти като благочестивец, но неговата ала Чингис хан бръсната глава, мефистофелската му брадичка и при свитите му очи му придавали необходимия демоничен вид за жреческия му сан в църквата на дявола върху земята. Първо на първо, обясняваше самият Лавей, наричайки това църква, ми позволи да приложа магическата формула за едната част нарушение и 9-те части благоприличие, която е необходима за успеха. Но главната цел бе да събера група от индивиди с сходни умове, заради предимството на съчетаните им енергии при призоваване на тъмната сила в природата, която се нарича Сатана. Както Лавей изтъкваше, всички останали църкви са базирани върху почитането на духа и отричането на плата и интелекта. Той виждаше нуждата от църква, която да възстанови човешки ум и желанията на плата като обекти на почет. Рационалното користолюбие би трябвало да се поощрява, а здравословното его да се защитава. Той започваше да осъзнава, че старата концепция за черната меса като сатира срещу християнското богослужение бе станала старомодна или, както той се изрази, на умряло куче нож да вадиш. Лавей въведе в църквата на Сатаната някои освежителни психодрами, вместо самоунизително християнско богослужение, екзорцирайки репресиите и задръжките, подхранвани от бело светлите религии. Имаше революция в самата християнска църква срещу ортодоксалните обреди и традиции. Бе станало популярно да се обявява, че Бог е мъртъв. Затова алтернативните ритуали, разработени от Лавей, от една страна все още запазваха някои от декорациите на древните церемонии,
но от друга страна бяха променени от негативна пародия в позитивни форми на празненства и пречиствания. Сатанински венчавки, освещаващи радостите на плътта, погребения, лишени от набожно лицемерни баналности, ритуали за страст, помагащи на индивидите да осъществят сексуалните си желания, ритуали за унищожение, даващи възможност на членовете на сатанинската църква да тържествуват над враговете си. При специални случаи, такива като кръщенета, венчавки и погребения в името на дявола, отразяването им от пресата, макар и нетърсено, бе феноменално. През 1967 година вестниците, които бяха изпратили репортери да пишат за църквата на Сатаната, се бяха разпространили от Сан-Франциско през Тихия океан до Токио и през Атлантика до Париж. Една снимка на гола жена, наполовина наметната с леопардова кожа, служеща за олтар на Сатаната, вскроена от лавей венчална церемония, се предаваше от главните телеграфни агенции на всички всекидневници и навсякъде. Появи се и на първата страница на такива крепости на медията, като Лос-Анджелиския Таймс. В резултат на тази публичност, леговищата, гротос, съответствията на лавей заковани, вещерските сборища, клоновете на църквата на Сатаната се разпространиха по целия свят, като доказаха едно от главните послания на лавей. Дяволът е жив и се радва на голяма известност сред адски много хора. Разбира се, лавей изтъкваше на всеки, който би го чул, че дяволът за него и последователите му не е шаблонният тип с червено трико, рога, опашка и вила, а по-скоро тъмните сили в природата, които човек едва сега започва да долавя. Как самият лавей съчетаваше това обяснение със собствената си външност, загърнат в черен плащ с качулка с рога? Той отговаряше: хората се нуждаят от ритуал, с символи като тези, които виждате в бейсболните игри, или църковните служби, или войните, като средство за изразходване на емоциите, от които не могат да се освободят или дори да разберат по свой собствен начин. Въпреки всичко това, самият лавей скоро се измори от тези игри. Имаше и временни неудачи. Първо, някои съседи на лавей започнаха да се оплакват заради възрастния лъв, който той държеше като домашно животно, и накрая голямата котка бе подарена на местния зоопарк. След това една от неговите най-предани вещици, Джейн Менсфилд, умря от проклятието, което той бе стоварил върху нейния ухажор, адвоката Сам Броуди, поради редица причини, които съм обяснил в The Devil S. Avenger. Лавей настойчиво я беше предупреждавал за Броуди и се почувства депресиран от смъртта й. Това бе втората трагична смърт на холивудска секс-звезда през 60-те, с която той бе тясно свързан. Другата бе Мерилин Монро, любовница на Лавей за кратък, но критичен период през 1948 година, когато той напуска карнавала и започва да свири на орган за стриптизьорки в района на Лос-Анджелис. Освен всичко това, Лавей се беше изморил да организира забавления и пречиствания за членовете на своята църква. Той бе влязъл в контакт с последните живи останки от окултните братства на предвоенна Европа и усърдно усвояваше техните философии и тайни ритуали, останали от предхитлеровата ера. Нуждаеше се от време за изследване, писане и разработване на нови принципи. Той отдавна експериментираше с принципите на геометричните пространствени концепции и намираше приложението им в това, което определяше като законът на трапецоида. Лавей се надсмива на настоящите маниаци, които се мъчат с погрешния вид пирамиди. Той ставаше все по-широко търсен като говорител, гост на радио и телевизионни предавания и продукции, или многократно като технически съветник на телевизионни постановчици и кинорежисьори, работещи по сатанински разкази на ужаса. Понякога той бе също и актьор, както социологът Клинтън Ра. Сандърс подчертава: никой окултист не е имал такова директно въздействие върху стереотипното кинематографично представяне на сатанизма като Антон Шандор Лавей. Ритуалът и езотеричната символика са съществени елементи в църквата на Лавей и филмите, в които той има пръст,
съдържат подробни представения на сатанински ритуали и са изпълнени с традиционна окултна символика. Наблягането върху ритуала в църквата на Сатаната е предназначено да фокусира емоционалните сили във всеки индивид. По същия начин пищната ритуалност, която е съществена за филмите на Лавей, може основателно да се счита за механизъм, който включва и фокусира емоционалното преживяване на кинопубликата. Накрая Лавей решава да посвети ритуали и други организирани дейности на леговищата на църквата на Сатаната по света и се отдава на писане, лектории, преподаване. И също така на семейството си, на жена си Даяна, красивата блондинка, която служи като върховна жрица на църквата, на дъщеря си Карла, сгарваново черните коси, по-настоящем в ранните си 20, специалист по криминология, като баща си някога, прекарваща голяма част от времето си, като изнася лекции върху сатанизма в много университети в страната. И накрая на Зиина, запомнена от хората, които са виждали прочутата и снимка като мъничко детенце по време на кръщенето си в сатанинската църква, а сега великолепна тинейджерка, привличаща нарастваща глутница от вълци, човешка мъжка разновидност. От този относително спокоен период на Лавей произлизат неговите широко известни пионерски книги. На първо място – Сатанинската библия, на която това е 12-тото издание. А това е второто ми подобрено въведение след написването на оригиналното въведение за първото издание. Второ – The Satanic Rituals, която включва повечето от тъмния, сложен материал, който Лавей изрови от увеличаващите се негови извори. И трето – The Complete Witch, която е бестселър в Италия, но за съжаление бе допусната от американския издател да излезе от печат с нереализиран потенциал. Размахът на Лавей от организирана църковна дейност до писането на книги за разпространение по цял свят, разбира се, доста разшири членството на църквата на Сатаната. Нарастващата популярност на сатанизма бе придружена по естествен път от създаващи паника истории от религиозни групировки, оплакващи се, че сега сатанинската библия се продавала по-добре от християнската библия по университетските дворове и че е главна причина за отвръщането на младите хора от Бога. И несъмнено папа Павел имаше предвид Лавей, когато преди 2 години се обърна към света, че дяволът е жив и че една личност, една жива огнедишеща личност разпространява злото по земята. Лавей, отстоявайки, че зло и ивъл е живея, лайф, произнесено наобратно, и че човек би трябвало да се отдава и наслаждава на живота, отвръща на папата и на създаващите паника религиозни групи по този начин. Хора, организации и нации правят милиони долари от нас. Какво биха правили без нас? Без църквата на Сатаната, те не биха имали срещу кого да безнеят и кого да обвиняват за гадните неща, които стават по света. Ако те наистина се усещаха, те не би трябвало да раздуват нещата за нас до пръсване. Вместо на това, нещото, на което действително трябва да повярвате, е, че шарлатаните са те и че те наистина са доволни от това, че сме наоколо, за да могат да ни използват. Ние сме изключително ценна стока. Ние сме помагали на бизнеса, повдигали сме икономиката и някои от милионите долари, които сме произвели, са се вливали на свой ред в християнската църква. Доказвали сме многократно деветото сатанинско изявление, което гласи, че църквата и безчет индивиди не могат да съществуват без дявола. Затова християнската църква трябва да си плати. Събитията, които Лавей предсказа в първото издание на сатанинската библия, се сбъднаха. Потиснатите хора са струшили оковите си. Сексът експлодира, колективното либидо се отприщило във филмите и в литературата, по улиците и по домовете. Хората танцуват без горнище и долнище. Монахините са захвърлили традиционните си одеяния, показват краката си и танцуват миса солемни срок, която Лавей си мислеше, че създава на шега. Има едно непрестанно търсене на забавление, на хубави храни и вина, приключения, отдаване на тук и сега. Човечеството повече не желае да чака някакъв задгробен живот, който обещава да възнагради чистите и непорочните в превод.
аскетичните, еднообразните, духовните. Усеща се едно новоезическо, хедонистично настроение и от него е възникнало широко многообразие от ярко изявени индивиди. Лекари, инженери, учители, писатели, борсови посредници, имуществени предприемачи, актьори и актриси, хора от мас-медиите. Цитираме няколко категории сатанисти, които са заинтересовани в придаването на тържественост и прослава на тази всепроникваща религия или начин на живот. Не е лесно да се възприеме такава религия в общество, управлявано толкова дълго от пуританска етика. В тази религия няма фалшив алтруизъм или задължителна обичай ближния си постановка. Сатанизмът е безсрамно себична, брутална философия. Тя се основава на вярата, че човешките същества са присъщо себични и буйни създания, че животът е Дарвинова битка за оцеляване на най-годните, че само силните оцеляват и че Земята ще бъде управлявана от тези, които се борят за да победят в непрестанната надпревара, която съществува във всички джунгли, включително и тези на урбанизираното общество. Може да се отвратите от това брутално становище, ако искате. То се основава, както е било от векове, върху реалните условия, които съществуват в света, а не върху мистичните земи от мед и мляко, описани в християнската Библия. В сатанинската Библия Антон Лавей е обяснил философията на сатанизма по-задълбочено от всеки от своите предшественици в царството на мрака, описвайки подробно новаторските ритуали и декорации, които той бе изобретил, за да създаде църква за реалисти. От първото издание стана ясно, че много хора искат да прочетат тази книга, за да се научат как да създадат сатанински групировки и да ритуализират черна магия. Сатанинската Библия и The Satanic Rituals са единствените книги, които демонстрират по един автентичен и истински свързан с традициите начин, как може да се направи всичко това. Имало е много имитатори, които никога не са посочвали извора си, и то с основание, защото при сравнение с пионерското творчество на Лавей, тяхната плагиатщина, дребнавост и повърхностност повече не могат да намерят пазар. Доказателството е ясно за всеки, който желае да види архива. Антон Лавей извади Сатаната от килера и Църквата на Сатаната е първоизворът на съвременния сатанизъм. Тази книга обобщава посланието и не само го предава, но и продължава да бъде еднакво предизвикателство и вдъхновение, толкова своевременно днес, колкото и тогава, когато бе написана. Сан-Франциско, 25 декември 1976, 11-то римско Анно Сатанаст. Встъпление. Тази книга бе написана, защото с много малки изключения, всеки трактат и книга, всеки таен гримуар, всички велики дела на тема магия не са нищо повече от лицемерно набожна измама, обременени с чувство за вина братвежи и езотерични безсмислици от хроникьори на магическия фолклор, неспособни или нежелаещи да представят обективно становище по темата. Писател след писател, в усилията си да изложат принципите на бялата и черната магия, са успели вместо това само така лошо да замъглят въпроса, че евентуалният изследовател на чародейството се оказва в положение на глупаво тикащ дъщица за писане по дъската Уиджа, застанал в пентаграма, в очакване някой демон да се представи, вяло хвърлящи идзин стебла от бял равнец, подобни на много баяти солети, разбъркващ картончета, за да предскаже бъдеще, загубило всякакво значение посещаващ семинари, гарантиращи потискането на егото му, докато прави същото за портфейла си и общо взето, ставайки пълен глупак в очите на тези, които знаят. Истинският маг знае, че окултните лавици изобилстват от трошливи мощи на изплашени умове и стерилни тела, метафизически журнали на самоизмамата и страдащи от запек правилници на източния мистицизъм. Прекалено дълго по темата за сатанинската магия и философия се е писало от разярени журналисти от пътя на дясната ръка. Старата литература е вторичен продукт на мозъци, гноящи зете страх и пораженство, писали без да знаят, в помощ на тези, които действително управляват Земята
и които се смеят грамогласно от адските си престоли. Пламъците на ада стават все по-ярки от подпалките, които доставят тези томове с побеляла дезинформация и лъжепророчества. Тук ще намерите и истина, и фантазия. Всяка една от тях е необходима за съществуването на другата, но всяка от тях трябва да се приема за такава, каквато е. Това, което ще видите, не винаги може да ви е приятно, но ще видите. Това е сатанинска мисъл от една истинска сатанинска гледна точка. Църквата на Сатаната. Сан-Франциско, Валпургиева нощ, 1968 година. Пролог. Цяла епоха боговете от пътя на дясната ръка се препираха и караха на земята. Всяко от тези божества и съответните им свещеници и служители се опитваха да намерят мъдрост в собствените си лъжи. Колкото и да е продължителен, ледниковият период на религиозната мисъл разполага с ограничено време в голямата схема на човешкото съществуване. Боговете на заразените с мъдрост са имали своята дълга история и техният златен век е станал реалност. Всеки със своя божествен път към рая е осъдил този на другия като ерес и духовно прегрешение. Пръстенът на нибелунгите носи вечно проклятие, но само защото тези, които го търсят, мислят с езика на доброто и злото, като самите те са добрите през цялото време. Боговете на миналото са станали като собствените си дяволи, за да оцелеят. Техните служители неохотно играят дяволската игра, за да напълнят параклисите си и да ипотекират храмовете си. Уви, твърде дълго са се учили да бъдат праведни и могат да бъдат само жалки и некомпетентни дяволи. И така, те си подават ръце в братско единство и в отчаянието си отиват във Валхала за последния си голям вселенски събор. Мръква се и наближава залезът на боговете. Гарваните на нощта са излетели да повикат Локи, който подпалва Валхала с обгарящия тризъбец на ада. Мръква се! Заревото на нова светлина се ражда от нощта и Луцифер изгрява отново, за да възвести. Това е ерата на Сатаната. Сатаната властва над земята. Боговете на нечестивите са мъртви. Това е зората на магията и на осквернената мъдрост. Плата възтържествува и една голяма църква ще биде изградена и осветена в нейно име. Спасението на човека не ще зависи повече от неговото себеотрицание. И ще се узнае, че света на плата и живота ще бъде най-голямото приготовление за всяко и всички вечни наслаждения. Регие Сатанас, Авано Сатанас, Привет Сатана, Деветте сатанински изявления. Едно, Сатаната представлява удовлетворяване, а не въздържане. Две, Сатаната представлява жизнерадостно съществуване, а не плачливи духовни блянове. Три, Сатаната представлява неосквернена мъдрост, а не лицемерна самоизмама. Четири, Сатаната представлява доброта към тези, които я заслужават, а не любов, прахосана за неблагодарници. Пет, Сатаната представлява отмъщение, а не обръщане и на другата буза. Шест, Сатаната представлява отговорност към отговорните, а не грижа за психически вампири. Седем, Сатаната представлява човека просто като още едно животно. Понякога по-добро, но често по-лошо от четириногите, което заради своето божествено, духовно и интелектуално развитие е станало най-лошото от всички животни. 8. Сатаната представлява всички така наречени грехове, защото те водят до физическо, умствено и емоционално удовлетворение. 9. Сатаната винаги е бил най-добрият приятел на църквата, защото е създавал работа през цялото й съществуване. Огън. Книгата на Сатаната. Изобличителната реч на ада. Първата книга на сатанинската Библия не е толкова опит за богохулство, колкото изявление, което може да се определи като диаболично възмущение. Дяволът винаги е бил атакуван от хората на Бога безмилостно и безрезервно. Принцът на мрака никога не е имал възможност, като изключим белетристиката, да се изкаже по същия начин, като говорителите на Господа на праведните. Оръдията на Амвона от миналото са били свободни да определят доброто и злото, както им е било угодно, и са затривали с готовност всеки, който не се е съгласявал с лъжите им, както словесно, така понякога и физически. Техните приказки за великодушие
са се оказвали празна преструвка, щом стане въпрос за Негово адско величество. А това е крайно нечестно, като се има предвид очевидния факт, че без техния сатанински враг самите им религии биха рухнали. Колко жалко, че алегоричният персонаж, на който най-много се дължи успеха на духовните религии, е видял най-малко великодушие и най-последователна злоупотреба. И то от онези, които най-угоднически проповядват правилата на честната игра. Въпреки хулите, които е слушал през всички тези векове, дяволът никога не е отвръщал на своите клеветници. Той си е оставал джентълмен през цялото време, докато тези, които е поддържал, са вилнели и беснели. Самият той е показал, че може да бъде модел на поведение, но сега чувства, че е дошло времето да им отвърне. Сега не са нужни вече досадни правилници по лицемерие. Да си преговорите закона на джунглата ще ви помогне една малка, безскрупулна изобличителна реч. Всяка строфа е инферно. Всяка дума е огнен език. Пламъците на ада горят свирепо и пречистват. Четете и научете закона. Книгата на сатаната. Ай! Едно в тази сива пустош от камък и стомана, аз надигам своя глас, за да ме чуете. Правя знак на изток и на запад. На север и на юг аз правя знак и възвестявам. Смърт на слабаците и благополучие за силните. Две отворете си очите, за да видите, о хора, сплесеня са ли умове. Чуйте ме, смутени милиони. Три, защото се възправям, за да отправя предизвикателство към мъдростта на света. Да поставя под въпрос законите на човека и на Бога. Четири, искам доводи за златното ви правило и искам да знам причината за десете ви заповеди. Пет, пред никой от печатните ви идоли аз не ще се поклоня с примирение и който каже ми, ти трябва да се преклониш. Става моят смъртен враг. Шест, потапям показалеца си във воднистата кръв на импотентния ви луд спасител и написвам върху изподраното му тръни чело. Истинският принц на злото. Царят на робите. Седем, никаква беловласа лъжа не ще бъде истина за мен. Никаква потискаща догма не ще е кове перото ми. Осем, отхвърлям всякакви условности, които не довеждат до земния ми успех и щастие. Девет, в неумолимо нашествие, аз развявам знамето на силните. 10. Взирам се в стъкленото око на страховития ви Ехова и му отскубвам брадата. Замахвам с бойната си секира и разцепвам проядения му от червей череп. 11. Помитам аз противното доволство на лицемерни философи и избухвам в сардоничен смях. Второ римско. Едно вижте разпятието, на какво е символ то? Бледен негодник, окачен на дърво. 2. Аз поставям всичко под въпрос. Заставайки пред гноящата и лъскава фасада на най-надутите ви морални догми, аз написвам върху нея с букви от пламтящо презрение. Ето виж, всичко това лъжа е. 3. Съберете се около мен. О, вие презиращи смъртта и земята ще бъде ваша, за да я имате и владеете. 4. Прекалено дълго беше позволявано на мъртвата ръка да обезплодява живата мисъл. 5. Твърде дълго правилното и погрешното, доброто и злото бяха изопачавани от лъжепророци. 6. Никаква вяра не трябва да се приема въз основа на божествена природа. Религиите трябва под въпрос да се поставят. Никаква морална догма не трябва да се приема като дадена. Никакво мерило обожествявано. Няма никаква присъща святост в моралните кодекси. Подобно дървените идоли от миналото, те са дело на ръка човешка. А каквото е човек създал, човек може да го разруши. 7. Този, който бавно би повярвал в нещо или във всичко, притежава мъдрост голяма, защото вярата в едно измамно правило е началото на всяка глупост. 8. Главен дълг на всяка нова ера е да издигне нови хора, свободите и да определят, да я водят към материален успех, да разкъсват ръждивите катинари и вериги на мъртвата традиция, които винаги са спъвали здравословната експанзия. Теориите и идеите, които може да са означавали живот, надежда и свобода за нашите предци, може да означават сега разруха, робство и позор за нас. 9. С промяната на околната среда не остава вече никакъв идеал човешки. 10. За това всеки път, когато една лъжа си изгражда трон, нека бъде атакувана без милост и пощада, защото под господството на една нелепа измама никой не ще успее.
11. Нека установените суфизми бъдат повалени, изкоренени, изгорени и унищожени, защото са постоянна заплаха за всяко истинско благородство на мисълта и действието. 12. Щом някоя мнима истина се окаже празна измислица, нека бъде захвърлена безцеремонно във външната тъмнина, всред мъртвите богове, мъртвите империи, мъртвите философии и други безполезни вехтории и отломки. 13. Най-опасната от всички короновани лъжи е святата, осветената, привилегированата лъжа. Лъжата, която всеки приема като шаблонна истина. Тя е плодовитата майка на всички общоизвестни заблуди и измами. Това е хидроглавото дърво на безумието с хиляди корени. Това е един социален тумор. 14. Лъжата, която е позната като лъжа, е наполовина изкоренена, но лъжата, която дори интелигентните хора приемат като факт, лъжата, която се насажда в едно малко дете още в майчиния му скут, е по-опасна от промъкваща се чума. 15. Общоприетите лъжи са винаги били най-могъщи врагове на личната свобода. Един е само начинът да се справите с тях. Изрежете ги до самата им сърцевина, също като тумори. Изтръгнете корените и разклоненията им. Унищожете ги, или те нас ще унищожат. Трето римско, едно обичайте се един друг, се счита за върховния закон, но по силата на какво е станал той такъв? На какво разумно основание почива Евангелието на любовта? Защо да не мразя враговете си? Ако ги обичам, това няма ли да ме остави на тяхната милост? Две, естествено е враговете да си правят добро един на друг. Но какво е добро? Три, може ли разкъсаната и кървяща жертва да обича сплесканите с кръв челюсти, които я разкъсват къс по къс? Четири, не сме ли всички хищници по инстинкт? Ако хората напълно престанат да се дебнат един друг, дали ще продължат да съществуват? 5. Страст и плътско желание. Не е ли по-верен израз от любов, ако става дума за продължаване на расата? Любовта от раболепните писания не е ли проста дума за местител за сексуалната дейност? Или е великият учител възхвалител на Евнуси? 6. Обичай враговете си и прави добро на тези, които те мразят и използват. Не е ли това жалката философия на кокер шпаньола, който се търкаля по гръб, когато го ритат? 7. Мрази враговете си от все сърце и ако някой те удари по едната буза, размажи му другата. Удари го безпощадно, защото самосъхранението е най-висшият закон. 8. Този, който обръща и другата си буза, е страхливо псе. 9. Удар за удар, присмех за присмех, присъда за присъда, с прибавен, по избор, задълбочен интерес. Око за око, зъб за зъб, винаги четворно, даже и стократно. Превърни се в ужас за врага си и когато намери своя път, ще се е научил по-мъдро да размишлява. Така ще бъдеш уважаван във всички пътеки на живота. А твоят дух, твоят безсмъртен дух, ще живее не в неосезаем рай, а в мозъците и мускулите на тези, чието уважение си спечелил. 4. Римско. Едно, животът е голямото удовлетворяване, а смъртта – голямото въздържане. Затова възползвай се максимално от живота, тук и сега. 2. Няма рай, ярко блестящ, и няма ад, където грешниците се пекат. Тук и сега е нашия ден на мъчение. Тук и сега е нашия ден на радостта. Тук и сега е нашата възможност. Изберете този ден, този час, защото няма никакъв спасител. 3. Кажи на сърцето си: аз съм моят собствен спасител. 4. Попречи на тези, които биха те преследвали. Нека тези, които замислят твоето нещастие, бъдат запратени в бъркотия и позор. Нека бъдат като слама пред циклон и щом бъдат повалени, ликувай в собственото си спасение. 5. Тогава всичките ти кости ще кажат гордо: кой е като мен? Не бях ли твърде силен за враговете си? Не съм ли избавил себе си чрез собствения си мозък и тяло? Вие, едно, благословени да са силните, защото те ще владеят земята. Проклети да са слабите, защото те ще наследят ярема. 2. Благословени да са способните, защото те ще бъдат уважавани сред хората. Проклети да са посредствените, защото те ще бъдат обезличени. 3. Благословени да са смелите, защото те ще бъдат господарите на света.
Проклети да са праведно смирените, защото те ще бъдат стъпкани под раздвоените копита. 4. Благословени да са победоносните, защото победата е основание за правдивост. Проклети да са пораженците, защото те ще бъдат васали завинаги. 5. Благословени да са безкомпромисните, защото негодните ще побягнат пред тях. Проклети да са бедните духом, защото те ще бъдат заплюти. 6. Благословени да са тези, които предизвикват смъртта, защото дните им ще бъдат дълги на земята. Проклети да са радетелите за по-щастлив задгробен живот, защото те ще загинат насред изобилие. 7. Благословени да са унищожителите на измамната надежда, защото те са истински месии. Проклети да са богопоклонниците, защото те ще бъдат стригани овце. 8. Благословени да са доблестните, защото те ще придобият голямо съкровище. Проклети да са вярващите в добро и зло, защото те се плашат оценките си. 9. Благословени са тези, които вярват в това, което е най-добро за тях, защото умовете им не ще бъдат нивга ужасени. Проклети да са Божиите агънца, защото ще пребледнеят и станат по-бели от сняг. 10. Благословен да е човекът, който има малко врагове, защото те ще го направят герой. Проклет да е този, който прави добро на тези, които му се отплащат с подигравки, защото ще бъде презрян. 11. Благословени да са проницателните умове, защото те ще яздят вихри. Проклети да са тези, които преподават лъжи вместо истини и казват истина на лъжата, защото те будят погнуса. 12. Трижди проклети да са слабите, чиято неувереност ги прави подли, защото те ще слугуват и ще страдат. 13. Ангелът на самоизмамата лагерува в душите на праведните. Вечният пламък на силата чрез радост живее с плата на сатаниста. Въздух. Книгата на Луцифер. Просветлението. Римският бог Луцифер бил носителят на светлината, духът на въздуха, олицетворението на просветлението. В християнската митология той станал синоним на злото, както може и да се очаква от религия, която е увековечила съществуването си с мъгляви дефиниции и фалшиви стойности. Дошло е време за поправяне на неверните данни. Фалшивите морализми и окултните неточности трябва да се коригират. Макар и забавно, повечето истории и приказки за дяволопоклонничеството трябва да се считат за отживели нелепости, каквито и са. Казвало се, че истината ще направи хората свободни. Истината сама по себе си не е освободила никого. Само съмнението може да донесе освобождение на ума. Без чудотворния елемент на съмнението, вратата, през която минава истината, би била плътно затворена, непроницаема и за най-усърдното блъскане на 1000 луцифери. Разбираемо е защо Светото писание се отнася към адския монарх като баща на лъжите, чудесен пример за смяна на ролите. Ако се повярва на това теологично обвинение, то тогава несъмнено трябва да се приеме, че той, а не Бог, е установил всички духовни религии и е написал всички свещени писания. Когато едно съмнение е последвано от друго, мехурът набъбнал от натрупаните заблуди заплашва да се спука. За тези, които вече се съмняват в така наречените истини, тази книга е едно откровение. Тогава Луцифер ще изгрее. Сега е време за съмнение. Мехурът на лъжата се спуква и звукът е грохота на света. Търси се Бог, жив или мъртъв. Всеобщо погрешно мнение е, че сатанистите не вярват в Бог. Понятието Бог, както се тълкува от хората, се е променяло толкова много през вековете, че сатанистите просто приемат дефиницията, която им подхожда най-добре. Винаги човек е създавал боговете си, а не те него. За някой Бог е добър, за други е ужасен. За сатанистите е Бог, с каквото и име да се нарече, или без каквото и да е име въобще, се счита за балансиращият фактор в природата, а не като имащ нещо общо със страданието. Тази могъща сила, която прониква и балансира Вселената, е твърде безлична, за да я грижа за щастието или нещастието на създанията от плът и кръв върху тази топка от мръсотия, върху която живеем. Всеки, който счита сатаната за зъл, би трябвало да помисли за всички мъже, жени, деца и животни, които умират, защото това било Божията воля. Несъмнено човек,
който скърби за несвоевременната загуба на любимия си, би искал този любим човек да е при него, а не в Божи ръце. Вместо това, той бива утешаван мазно от своя пастор, който казва: «Такава е била Божията воля, мили мой», или «Той сега е в Божиите ръце, синко». Такива фрази са удобен начин, по който религионистите извиняват жестокостта на Бога. Но ако Бог е в пълен контрол и е толкова благ, колкото се предполага да е, защо тогава допуска да се случват такива неща? Твърде дълго религионистите са прибягвали до техните библии и книги с правила, за да доказват и опровергават, за да оправдават и осъждат или да тълкуват. Сатанистът съзнава, че човекът, действието и противодействието на Вселената са отговорни за всичко и не се заблуждава да мисли, че някой го е грижа. Повече не ще стоим с кръстени ръце, приемайки съдбата без да направим нещо за нея, просто защото то е казано така в еди коя си глава, в еди кой си псалм, така и така, че това е така. Сатанистът знае, че няма абсолютно никаква полза от молитва. Всъщност тя само намалява шанса за успех, защото ревностно религиозните доста често скръстват ръце безучастно и се молят за ситуация, за която, ако си направеха труда да направят нещо сами, би могла да се осъществи много по-бързо. Сатанистът избягва изрази като надежда и молитва, тъй като те са показателни за опасения. Ако се надяваме и се молим нещо да се случи, ние няма да действаме по позитивен начин. Нещото, което би го накарало да се случи. Сатанистът, като съзнава, че всичко, което постига, проистича от собствените му дела, владее ситуацията, вместо да се моли на Бог да му я предостави. Позитивното мислене и позитивното действие правят резултатите. Както не се моли на Бог за помощ, така сатанистът не се моли за прошка за грешките си. В другите религии, когато човек съгреши, той или се моли на Бог за прошка, или се изповядва на някой посредник и го моли да измоли от Бога прошка за греховете му. Сатанистът знае, че ако от молитвата няма полза, изповядването на друго човешко същество, подобно на него, е още по-нелепо и освен това унизително. Когато сатанистът прави грешка, той съзнава, че е естествено да се правят грешки. И ако наистина съжалява за това, което е направил, той ще се поучи от него и ще се постарае да не прави същото нещо отново. Ако не съжалява искрено за това, което е направил и знае, че ще върши същото нещо отново и отново, той преди всичко няма защо да се изповядва и да моли за прошка. Но точно това се случва. Хората изповядват греховете си, за да им е чиста съвестта и да са свободни да съгрешават отново, обикновено с един и същи грях. Съществуват толкова много различни обяснения за Бога в обикновения смисъл на думата, колкото са и видовете хора. Образите варират от вярата в Бог, който е нещо смътно от сорта на универсален космически ум, до едно човекоподобно божество с дълга бяла брада и сандали, което следи всяко действие на всеки индивид. Дори в рамките на дадена религия, личните тълкования за Бог до голяма степен се различават. Някои религии действително стигат до там, че лепват етикета еретик на всеки, който принадлежи към секта по-различна от тяхната, макар и като цяло доктрините и щампите им за набожност да са почти едни и същи. Например, католиците вярват, че протестантите са обречени да горят в ада, просто защото не принадлежат към католическата църква. По същия начин, много фракции на християнската вяра, такива като евангелистките и възродителните църкви, считат католиците за езичници, които почитат идоли. Христос е обрисуван като образ, който е най-близък физиологически до индивида, който го почита, и все пак християните критикуват езичниците за това, че почитат идоли. А евреите са били винаги наричани с името на дявола. Макар и Богът във всички тези религии да е в основата си винаги един и същ, всяка счита пътя избран от другите за осъдителен и на всичкото отгоре. Ревизионистите действително се молят едни за други. Те презират събратята си от пътя на дясната ръка. Заради различните етикети на религиите си и тази враждебност трябва да се облекчи по някакъв начин. Какъв по-добър начин от този посредством молитва?
какъв по-престорен учтив начин да кажеш: мразя те и в червата. Това е плитко скроеният способ, известен като молене за враговете. Да се молиш за собствения си враг не е нищо повече от долнопробен гняв с определено лошо и ниско качество. Щом има толкова бурно несъгласие относно правилния начин за почитане на Бог, тогава колко ли различни обяснения за Бог може да има и кое е правилното? Всички набожни белосветчовци са загрижени да се харесат на Бог, така че да може да им се отворят перлени врати, когато умират. Въпреки това, ако човек не е живял според предписанията на вярата си, той може в последния момент да повика духовно лице до смъртния си одър за последно опрощение. И свещеникът или пасторът ще дотича незабавно, за да уреди всичко с Бог и да провери дали паспорта му за Царството Небесно е наред. Язидиите, една дяволопоклонническа секта, имат различно становище. Те вярват, че Бог е всемогъщ, но също така и всепрощаващ, и следователно намират за необходимо да се харесват на дявола, тъй като той се разпорежда с живота им, докато са на земята. Те вярват толкова силно, че Бог ще им прости всички грехове, след като им се отслужи за упокойна литургия, че не намират за необходимо да се интересуват от мнението на Бог за тях, докато са живи. Заради всички тези противоречия в християнските писания, много хора по-настоящем не могат рационално да приемат християнството по начина, по който е било практикувано в миналото. Голям брой хора започват да се съмняват в съществуването на Бог, в установения християнски смисъл на думата. Затова те са започнали да се наричат християнски атеисти. Вярно е, че християнската Библия представлява купище от противоречие, но какво би могло да е по-противоречиво от термина християнски атеист? Ако изтъкнатите лидери на християнската вяра отхвърлят предишното обяснение за Бог, тогава как може да се очаква от последователите им да се придържат към религиозната традиция от миналото? След всички тези дебати, дали Бог е мъртъв или не, ако не е, би било добре да се възползва от Медакер 1.1. Американска федерална програма за хоспитализация и медицинско осигуряване на възрастните над 65 г. Белпрев. Стрелка нагоре. Богът, на който се молиш, може да си ти самият. Всички религии от духовно естество са човешки измислици. Човек е създал цяла система от богове, не с нещо друго, а със собствения си мозък от плът и кръв. Точно защото има едно его и не може да го приеме, то е трябвало да го овъншни като някакъв велик духовен способ, който той нарича Бог. Бог може да прави всичко, което на човек е забранено да прави. Като това да убива хора, да извършва чудеса, за да удовлетворява волята си, да властва, без каквато и да била видима отговорност и така нататък. Ако човек се нуждае от такъв Бог и приема такъв Бог, то той почита същество, измислено от друго човешко същество. Следователно, той посредством заместител почита човека, който е измислил Бога. Не е ли по-благоразумно да почита Бог, който той самият е създал в съответствие със собствените си емоционални нужди? Този, който най-добре представя самото плътско и физическо същество, което преди всичко притежава идеалната способност да измисля богове. Ако човек продължава да упорства в увъншняването на истинското си аз във формата на Бог, тогава защо се страхува от истинското си аз, страхувайки се от Бог? Защо възхвалява истинското си аз, възхвалявайки Бог, защо остава извън Бог? За да изпълни ритуал и религиозна церемония в негово име, човек се нуждае от ритуал и догма, но няма закон, който да гласи, че е нужен някакъв увъншнен Бог, за да се изпълнява ритуал и церемония в негово име. Когато празнината между него и неговия Бог се запълни, няма ли да види той изпълзяващия демон на гордостта, самото въплъщение на Луцифер, изникващо в него? Той вече няма да вижда в себе си две части, плътската и духовната, а ще ги види след и в едно, и тогава за свой най-голям ужас ще открие, че това е само плътта и винаги е била само тя. Тогава той или ще почне да се мрази до смърт, ден след ден, или ще ликува, че е това, което е. Ако се намрази, той ще търси нови и по-сложни духовни пътища за просветление,
като се надяват, че може да се раздвои отново в търсене на по-силни и по-външнени богове, за да бичува с тях жалката и си и окаяна черупка. Ако приеме себе си, но признае, че ритуалът и церемонията са важни способи, които неговите измислени религии са оползотворили, за да подхранват вярата му в лъжата, то тогава същата форма на ритуал ще подхранва неговата вяра в истината. Примитивното зрелище, което ще придаде допълнителна стойност на осъзнаването му като царствено същество. Тогава, когато цялата религиозна вяра избледнява, това означава, че човек е станал по-близо до себе си и по-далеч от Бог, т.е. по-близо до дявола. Ако това е дяволът и човек живее живота си в дяволското капище, с плът движен от енергията на Сатаната, тогава той или избягва от врявата и злобата на праведниците, или застава гордо на тайните си места по земята и манипулира глупавите маси чрез собствената си сатанинска мощ до деня, в който може да се появи в своето величие и да възвести: «Аз съм сатанист. Поклонете се, защото аз съм най-висшето въплъщение на човешкия живот». Доказателство за нова сатанинска ера. Седемте смъртни гряха на християнската църква са: алчност, гордост, завист, гняв, лакомия, сладострастие и мързел. Сатанизмът одобрява отдаването на всеки един от тези грехове, тъй като всички те водят до физическо, умствено или емоционално удовлетворение. Сатанистът знае, че няма нищо лошо в това да е алчен, тъй като това означава само, че той просто иска повече, отколкото вече притежава. Завист е да гледаш одобрително на притежанията на другите и да желаеш да придобиеш подобни неща и за себе си. Завистта и алчността са двигателни сили на амбицията, а без амбиция много малко съществени неща могат да бъдат постигнати. Лакомията е просто да ядеш повече, отколкото ти е необходимо, за да оцелееш. Когато преядеш до степен напълняване, един друг грях, гордост, ще те мотивира да си възвърнеш добрата форма, която ще ти възстанови самоуважението. Всеки, който си купува дреха с цел по-различна от тази да покрие тялото си и да го предпази от стихиите, е съгрешил с гордост. Сатанистите често се натъкват на подигравчии, които твърдят, че нямало нужда от етикети. На тези рушители на етикети трябва да се изтъкне, че едната или многото дрехи, които те самите носят, не са необходими, за да им е топло. Няма човек на тази земя, който да е лишен от украса. Сатанистът изтъква, че всяка украса по тялото на подигравчията показва, че и той също съгрешава с гордост. Независимо от това, колко многословен може да е циникът в интелектуалното си описание на това колко е свободен, той все още носи елементите на гордостта. Щом ставаш неохотно сутринта, значи съгрешаваш с мързел, а ако се излежаваш в леглото си достатъчно дълго, можеш да откриеш, че извършваш още един грях – сладострастие. И най-слабият порив за сексуално желание е съгрешаване с сладострастие. За да осигури размножението на човешкия род, природата е направила сладострастието втория най-могъщ инстинкт след самосъхранението. Осъзнавайки това, християнската църква е направила от свободното сношение първородния грях. По този начин те са се подсигурили никой да не може да избегне греха. Самото ви състояние на съществуване е в резултат на грях. Първородният грях. Най-силният инстинкт във всяко живо нещо е самосъхранението, което ни води към последния от седемте смъртни грехове – гнева. Не се ли възбужда инстинктът ни за самосъхранение, когато някой ни наврежда и когато ставаме достатъчно гневни, за да се защитим от по-нататъчно нападение? Сатанистът практикува мотото: ако някой те удари по едната буза, размажи му другата. Нека няма сметки на разчистени. Бъди като лъв по пътеката, бъди опасен дори при поражение. След като естествените инстинкти на човека го водят към фях, значи всички хора са грешници, а всички грешници отиват в ада. Ако всеки отива в ада, тогава ще срещнете там всичките си приятели. Раят трябва да е населен с някакви доста странни създания, щом всичко, за което са живели, е било за да отидат на някакво място, където могат да дрънкат на арфа цяла вечност.
Времената са се променили. Религиозните лидери вече не проповядват, че всички наши естествени действия са греховни. Ние вече не считаме секса за нечист, или че да се гордеем със себе си е срамно, или че да искаме нещо, което друг притежава, е порочно. Не, разбира се, времената са се променили. Ако не вярвате, вижте само колко либерални са станали църквите. Защото те практикуват всички неща, които вие проповядвате, едно. Сатанистите слушат такива и подобни изявления през цялото време и чистосърдечно се съгласяват. Но ако света се е променил толкова много, защо продължава да стиска здраво нишката на една умираща вяра? Ако много религии се отричат от собствените си свещени писания, защото са станали отживелици и проповядват вече философиите на сатанизма, защо тогава не се нарекат с правилното име – сатанизъм? Несъмнено, това би било далеч по-малко лицемерно. През последните години имаше опит за очовечаване на духовната концепция на християнството. Това се прояви по очевидно най-недуховния начин. Литургиите, които се произнасяха на латински, сега се произнасят на родните езици, което успя само да направи глупостите по-лесни за разбиране и същевременно лиши церемонията от езотеричната природа, която е съвместима с принципите на догмата. Много по-просто е да постигнеш емоционална реакция, като използваш думи и фрази, които не могат да бъдат разбрани, отколкото с изявления, които и най-просташкия ум ще постави под въпрос, когато ги чуе на разбираем език. Ако свещениците и пасторите преди 100 години използваха същите средства, които използват днес, за да пълнят църквите си, те биха били обвинени в ерес, наречени дяволи, преследвани и несъмнено отлъчени без колебание. Ние трябва да сме в крак с времето, оплакват се ревизионистите, като забравят, че благодарение на ограничаващите фактори и дълбоко внедрените закони на белосветлите религии, никога не може да настъпи задоволителна промяна, която да посрещне нуждите на хората. Религиите от миналото са представлявали винаги духовното естество на човека с малко или никакъв интерес към неговите плътски или земни нужди. Те са третирали този живот само като преходен, а плата просто като черупка, физическото удоволствие като несъществено, а болката като достойно приготовление за Божието царство. Колко добре си проличава лицемерието, когато праведните променят религиите си, за да се съобразят с естествената промяна в човека. Единственият начин, по който християнството въобще може напълно да задоволи човешките нужди, е да стане като това, което е сатанизмът сега. Необходима е нова религия, основаваща се върху естествените инстинкти на човека. Те са и дали име. Нарича се сатанизъм. Това е силата, обвинявана, че е причинила религиозния диспут относно мерките за контрол на раждаемостта, довел до неохотно приемане, че сексуалната дейност за удоволствие става постоянно явление. Това бе дяволът, който накара жените да показват краката си, за да възбуждат мъжете. Същият вид крака, станали сега социално приемливи за гледане, показвани от младите монахини, когато се разхождат в скъсените си одежди. Каква очарователна стъпка вдясно или вляво? Възможно ли е скоро да видим монахини и без горнище, чувствено мятащи телата си на фона на миса солемни срок? Сатаната се усмихва и казва, че много би му допаднало. Много монахини са доста хубавички момичета с изящни крачета. Много от църквите с най-големи паства имат най-ръкопляскащата чувствена музика, също сатанински вдъхновена. В края на краищата, дяволът винаги е разполагал с най-добрата музика. Църковните пикници, въпреки всички приказки на Леля Марта за щедрата реколта Господня, не са нищо повече от добро оправдание за неделно преяждане. А всеки знае, че нещо много повече от четене на Библията се върши в храстите. Капиталоувеличаващият приход е обикновено известен като карнавал. 2. Което някога е означавало празник на плата. Сега карнавалът е ока, защото парите отиват при църквата, за да може тя да проповядва срещу изкушенията на дявола. Трябва да се каже, че тези неща са чисто езически способи и церемонии, че християните само са ги заимствали. Така е, но езичниците са се отдавали на плътски наслади и са осъждани от същите хора,
празнуващи днес техните ритуали, наричайки ги обаче с различни имена. Свещеници и пастори са на първа линия в демонстрациите за мир и лягат по железопътните линии пред влакове, натоварени с бойни материали, със същата отдаденост, с която техните събратя по сан от същата семинария благославят куршумите, бомбите и войниците като капелани. Три – във въоръжените сили. Някой някъде трябва да греши. Не може ли по право Сатаната да действа като обвинител? Несъмнено те го именуваха така. Когато едно паленце достигне до полова зрялост, то става куче, когато ледът се топи, това се нарича вода, когато 12-те месеца превалят. Ние имаме нов календар с поредна хронологически година, когато магията стане научен факт. Ние се обръщаме към нея като медицина, астрономия и така нататък. Когато едно наименование вече не подхожда на дадено нещо, съвсем логично е то да бъде сменено с ново, което да му подхожда по-добре. Защо тогава да не направим същото и в областта на религията? Защо продължаваме да наричаме една религия със същото име, когато принципите на тази религия вече не отговарят на първоначалната? Или ако религията проповядва същите неща, които винаги е проповядвала, а нейните последователи не практикуват почти нищо от нейните учения, защо те продължават да се наричат с името, което е дадено на последователите на тази религия? Ако не вярвате в това, което вашата религия ви учи, защо продължавате да поддържате вяра, която противоречи на чувствата ви? Не бихте никога гласували за някой или нещо, на който или на което не вярвате, а защо тогава давате духовния си вот на религия, несъвместима с вашите убеждения? Нямате право да се оплаквате от политическата ситуация, за която сте гласували или която сте подкрепяли по някакъв начин, което включва бездействие и безучастно съгласие с съседите, които одобряват ситуацията, просто защото сте твърде лениви или ви е страх да изкажете мнението си. Така е и с религиозните избори. Дори ако не можете да сте агресивно честни относно мнението си, заради неблагоприятни последици от работодатели, обществени лидери и така нататък, можете поне да сте честни спрямо себе си. В интимността на собствения ви дом и с близки приятели, вие трябва да подкрепяте религията, която споделя при сърце вашите най-добри интереси. Сатанизмът се основава на много здрава философия, казват еманципираните, но защо го наричате сатанизъм? Защо не го наречете нещо като хуманизъм или с име, което подразбира някаква вещерска групировка? Нещо по-езотерично, нещо по-малко крещящо. За това има повече от една причина. Хуманизмът не е религия. Това е просто начин на живот, без церемония или догма. Сатанизмът притежава както церемония, така и догма. Догмата, както ще бъде обяснено, е необходима. Сатанизмът се различава значително от всякакви там бело-светли, бели вещерски и магически групи в съвременния свят. Тези високомерни и самодоволни религии заявяват високомерно, че техните членове използват силите на магията само за алтруистични цели. Сатанистите гледат с презрение на белите вещерски групи, защото намират, че алтруизмът е нарушение на принципа на капарирането. Неестествено е да нямаш желание да придобиваш неща за себе си. Сатанизмът представлява форма на контролирана себичност. Това не означава, че никога няма да направите нещо за някой друг. Ако направите нещо, за да накарате някой, който ви е мил, да се почувства щастлив, неговото щастие ще ви донесе чувство за удовлетворение. Сатанизмът препоръчва да се практикува една видоизменена форма на златното правило. Нашето тълкование на това правило е: прави на другите това, което и те правят на теб. Защото ако правиш на другите каквото би искал те да правят на теб, а те на свой ред се отнасят зле към теб, става противоестествено да продължаваш да ги третираш с уважение. Би трябвало да правите на другите това, което бихте искали те да правят на вас. Но ако не отвърнат на вашата любезност, те са заслужили гнева ви. Уважение. Би трябвало да правите на другите това, което бихте искали те да правят на вас. Но ако не отвърнат на вашата любезност, те са заслужили гнева ви.
Белите вещерски групи казват, че ако прокълнеш някого, ще ти се върне тройно, защото лошите дела се връщат на този, който ги е извършил, или по някакъв начин действат като бумеранг върху причинителя. Това е още един пример за обременената с чувство за вина философия, която се поддържа от тези новоезически, псевдохристиянски групи. Белите вещици искат да задълбаят в магиосничеството, но не могат да се освободят от клеймото, лепнато върху него. Затова наричат себе си бели магиосници и базират 75% от философията си върху изтърканите и банални догми на християнството. Всеки, който претендира да се интересува от магия или окултизъм, поради причини по-различни от придобиване на лична сила, е лицемер от най-лошия вид. Сатанистът уважава християнството, поне заради последователността му в обременената му с чувство за вина философия, но може само да изпитва презрение към хора, които се опитват да изглеждат освободени от вина, като са се присъединили към някоя вещерска група, а после практикуват същата фундаментална философия, като тази на християнството. По общо мнение, бялата магия се използвала само за добронамерени и неегоистични цели, а черната магия, както са ни казвали, се използвала само поради себични или зли причини. Сатанизмът не тегли такава разделителна линия между нещата. Магията си е магия, независимо дали се използва за да помогне или да попречи. Сатанистът, бидейки магиосник, би трябвало да притежава способността да реши кое е справедливо и тогава да използва силите на магията, за да постигне целите си. По време на бело-магиосническите ритуали, практикуващите стоят в пентаграма, за да се защитят от злите сили, които призовават за помощ. За сатанистът това изглежда малко двулично – да призоваваш тези сили за помощ, докато в същото време се защитаваш от самите тях. Сатанистът съзнава, че само като влезе в съюз с тези сили, той може пълноценно и нелице мерно да използва силите на мрака с оптимална полза за себе си. В една сатанинска магическа церемония участниците не се хващат за ръце и не танцуват ринги-ринги-рее в кръг, не горят свещи с различни цветове за различни желания, не призовават отца и сина и света го духа, докато мнимо практикуват черните изкуства, не избират някой светец за личен гид и за помощ при проблемите си, не се топят в смръдливи масла с надеждата на привлекат пари, не медитират за да постигнат голямо духовно пробуждане, не рецитират дълги инкантации с името на Исус вмъкнато като притурка между всеки няколко думи и така нататък до повръщане. Защото това не е начинът да се практикува сатанинска магия. Ако не можете да се разделите с лицемерната самоизмама, никога няма да сте успяващ магиосник, а още по-малко сатанист. Сатанинската религия не само че е намерила монетата, но и я е подхвърлила съвършено. Следователно, защо би трябвало да подкрепя същите принципи, на които тя напълно се противопоставя, като се нарече с друго име, а не с това, което тотално съответства на обратната страна на ученията, които формират сатанинската философия? Сатанизмът не е религия на бялата светлина. Това е религия на плътското, земното, чувственото. Всяко от които се управлява от сатаната, олицетворението на пътя на лявата ръка. Следващият въпрос неизбежно е. Вярно е, че не може да го наречете хуманизъм, тъй като хуманизмът не е религия. Но защо изобщо ви е нужна религия, ако всичко, което правите е това, което ви идва естествено, така или иначе? Защо просто не го правите? Съвременният човек е извървял дълъг път. Той се е освободил от магията на безсмислените догми на религиите от миналото. Ние живеем в една просветена епоха. Психологията е направила голям прогрес, просвещавайки човек относно истинската му личност. Ние живеем в ера на интелектуално осъзнаване, каквато светът никога не е виждал. Всичко това е много хубаво и добро, но има една пукнатина в това ново състояние на осъзнатост. Едно е да възприемеш нещо интелектуално, но съвсем друго е да приемеш същото нещо емоционално. Единствената нужда, която психологията не може да задоволи, е присъщата нужда на човека да се изразява емоционално чрез догма.
Човек се нуждае от церемония и ритуал, фантазия и обаяние. Психологията, въпреки всичко добро, което е направила, е отнела на човека чудото и фантазията, които религията в миналото му е доставяла. Съзнавайки текущите нужди на човека, сатанизмът запълва сивата празнина между религия и психология. Сатанинската философия съчетава основните принципи на психологията с добрия, честен емоционален израз и догма. Тя доставя на човека фантазията, от която той толкова много се нуждае. Няма нищо лошо в догмата, при условие, че тя не се основава върху представи и действия, които противоречат напълно на човешката природа. Най-късият път за придвижване между две точки е правата линия. Ако всички изградени чувства за вина могат да се превърнат в предимства, това елиминира нуждата от интелектуално пречистване на психиката при опит да се освободи от тези репресии. Сатанизмът е единствената известна на човек религия, която приема човек за такъв, какъвто е, и насърчава обосновката за превръщането на нещо лошо в нещо добро, без да го кара да се пречупва, за да елиминира лошото нещо. Затова след интелектуално преценяване на вашите проблеми посредством здрав разум и възползвайки се от това, което ни е научила психологията, ако все още не можете да се освободите емоционално от неоправданото чувство за вина и не можете да приведете в действие теориите си, тогава би трябвало да се научите как да накарате чувството ви за вина да работи за вас. Вие би трябвало да действате съобразно естествените си инстинкти и тогава, ако не можете да функционирате без да се чувствате виновни, отдайте се на чувството ви на вина. Това може да звучи като противоречие в условието, но ако размислите, вината често дава стимул на чувствата. Възрастните ще направят добре, ако се поучат от децата. Децата често си доставят голямо удоволствие, като правят нещо, което знаят, че не се очаква от тях. Да, времената са се променили, но човекът не се е променил. Основите на сатанизма винаги са съществували. Единственото ново нещо е официалната организация на една религия, основаваща се върху универсалните черти на човека. Векове наред величествени градежи от камък, бетон, Хоросан и стомана са били посвещавани на въздържането на човека. Крайно време е човешките същества да престанат да се бият сами с себе си и да посветят времето си на изграждане на храмове, предназначени за удовлетворението на човека. Макар и времената да са се променили и винаги да се променят, човек по същество си остава същият. В продължение на 2000 години той си е самоналагал наказание за нещо, за което преди всичко никога не би трябвало да се е чувствал виновен. Уморихме се да се отричаме от удоволствията на живота, които заслужаваме. Днес, както и винаги, човек се нуждае от това да се наслаждава тук и сега, вместо да чака възнаграждението си на небето. И така, защо да нямаме религия, която да се базира на удовлетворението? Несъмнено, тя е съвместима с природата на звяра. Ние не сме повече молещи се слабаци, които треперят пред един безмилостен Бог, когато не го е грижа дали живеем или умираме. Ние сме хора със собствено достоинство и гордост. Ние сме сатанисти. Едно, става дума за USA, където цели институти мислят как да модернизират християнството. Белпрев, стрелка нагоре. Две, е от Царна, римска богиня, пазителка на най-нежните човешки органи. Също ангел. Карнал, плътски и инкарнация, въплъщение. Белпрев, стрелка нагоре. Три, военен свещеник. Белпрев, стрелка нагоре. Адът, дяволът и как да продадеш душата си. Сатаната, несъмнено, винаги е бил най-добрият приятел на църквата, защото е създавал работа през цялото й съществуване. Фалшивата доктрина за ада и дявола е позволила на протестантската и католическата църква да процъфтяват твърде дълго. Без дявол, когото да сочат с пръст, ревизионистите от пътя на дясната ръка не биха имали с какво да заплашват последователите си. Сатаната ви води в изкушение. Сатаната е принцът на злото. Сатаната е порочен, жесток и брутален, предупреждават те. Ако се поддадете на изкушенията на дявола, непременно ще ви сполети вечно проклятие и ще горите в ада. Семантичното значение на Сатана
е противник или противоположност, или обвинител. Самата дума дявол, девъл, произлиза от индийската дума деви, която означава бог. Сатаната представлява противоположността на всички религии, които обесърчават и осъждат човека заради естествените му инстинкти. Дадена му е ролята на злото, просто защото представлява плътските, земните и светските аспекти на живота. Сатаната, главният дявол на западния свят, първоначално бил ангел, чийто дълг бил да докладва за човешките провинения на Бог. Едва след 14 век започват да го обрисуват като зло божество, което било отчасти човек и отчасти животно, с кози рога и копита. Преди християнството да го нарече с имената Сатана, Луцифер и така нататък, плътската страна на човешката природа била управлявана от Бога, наричан тогава Дионис или Пан, обрисуван като сатир или фавно от гърците. Първоначално Пан бил добро момче и символизирал плодородие и изобилие. Винаги, когато един народ преминава под нова форма на управление, героите на миналото стават злодеите на настоящето. Същото е и с религиите. Най-ранните християни считали езическите божества за дяволи, като използването им било черна магия. Чудотворните небесни събития били окачествявани като бяла магия. И това била единствената разлика между двете. Старите богове не загинали, те паднали в ада и станали дяволи. Богъл, гоблин или багабу, едно, използвани за плашене на деца, произлизат от славянския бог, което означава год, бог, също както и пхага на индийски. Много удоволствия, които били тачени преди идването на християнството, били заклеймени от новата религия. Не се е изисквала голяма промяна, за да се превърне рогатия и чифтокопитен пан в най-убедителния дявол. Атрибутите на пан били спретнато превърнати в наказуеми грехове и по такъв начин метаморфозата била пълна. Свързването на козела с дявола може да се открие в християнската Библия, където най-светият ден в годината, денят на изкуплението, бил празнуван чрез хвърляне на жребий за два безупречни козела, единият посветен на Господ, а другият на Азазел. Козелът, натоварен с греховете на хората, бил пропъждан в пустинята и ставал козел от пушение. Това е произходът на все още използвания козел в церемониите на някои ложи. Козел бил използван също и в Египет, където веднъж в годината бил принасяй в жертва на един бог. Дяволите на човечеството са много, а произходът им най-разнообразен. Изпълняването на сатанински ритуал не включва призоваването на демони. Това се практикува само от онези, които се страхуват от самите сили, които призовават. По общо мнение, демоните са злонамерени духове със свойството да развалят хората или събитията, с които са в съприкосновение. Гръцката дума Делта Алфа Йота Мю Омикрон Ню Омикрон Зета – демон, означава дух, пазител или извор на вдъхновение и, разбира се, по-късно теолозите изнамирали легион след легион от тези носители на вдъхновение и всички те били зли. Показателна за страхливостта на магиосниците от пътя на дясната ръка е практиката за призоваване на специфичен демон, който по общо мнение е служител на дявола, за да им изпълни някаква поръчка. Предпоставката е, че демонът, който е само лакей на дявола, може да се контролира по-лесно. Окултният фолклор постановява, че само най-страшно защитените или безумно смелите чародеи биха дръзнали да призоват самия дявол. Сатанистът не призовава плахо тези второстепенни дяволи, а нагло инвокира онези, които изпълват редиците на онази пъклена армия от отдавна натрупана ярост – самите дяволи. Теолозите са каталогизирали някои от имената на дявола в своите списъци за демони, както може да се очаква, но списъкът, който следва, съдържа имената, които се използват най-ефикасно в сатанинския ритуал. Това са имената и произходът на призоваваните богове и богини, които заемат голяма част от пространството на царския палат на Ада. Едно зли духове от фолклора – Белпрев, Стрелка нагоре, четирите коронувани принца на Ада. Сатана – Евр, врагът, противникът, обвинителят, повелителят на огъня, преизподнята – Юга. Луцифер – Лат,
носителят на светлината, просветлението, въздуха, зорницата, изтока. Белиал, Ев, без господар, фундаменталността на земята, независимостта, севера. Левиатан, Ев, змеят от дълбините, морето, запада. Пъклените имена, Абадон, Ев, унищожителят. Абрамелех, самарянски дявол. Азазел, Ев, научил хората да правят оръжие и въвел козметиката. Амон, египетски бог на живота и възпроизвеждането, с глава на Овен. Апопион, гръцкият синоним на Сатаната, архидяволът. Асмодей, еврейски дявол на чувствеността и разкоша, първоначална създание на правосъдието. Астарот, финикийска богиня на сладострастието, еквивалент на вавилонската Иштар. Ахпул, дявол при майте. Ахриман, персийски дявол. Балбарит, ханаански бог на завета, по-късно превърнат в дявол. Балам, еврейски дявол на алчността и лакомията. Бастет, египетска богиня на удоволствието, представена като котка. Бафомет, почитан от тамплиерите като символ на Сатаната. Бехемот, еврейско олицетворение на Сатаната във формата на слон. Бехерит, древносирийското име на Сатаната. Били, келтски бог на ада. Велзевул, Евр, повелителят на мухите, взет от символиката на скарабея, едно. Горгона, от Демогоргон, гръцко име на дявола. Дагон, филимистки морски дявол на отмъщението. Дамбала, водоистки змийски бог. Демогоргон, гръцко име на дявола, за което се казвало, че не бива да се знае от простосмъртните. Дяволос, град, течащ надолу. Дракула, румънско име на дявола. Ема, о, японски владетел на ада. Еуронимус, гръцки принц на смърта. Иштар, вавилонска богиня на плодородието. Йен Луанг, китайски владетел на ада. Кали, Инт, дъщеря на Шива, върховна жрица на Туги. Кимерис, язди черен кон и управлява Африка. Койот, дявол на северноамериканските индианци. Лилит, еврейски женски дявол, първата жена на Адам, която го посветила в нещата. Две, Локи, тевтонският дявол. Мамон, арамейски бог на богатството и облагата. Мания, етруска богиня на ада. Мантус, етруски бог на ада. Мардук, богът на град Вавилон. Мастема, еврейски синоним на Сатаната. Мелек Таус, езидийски дявол. Мефистофелес, град, този, който избягва светлината. Виш Фауст, Мецли и ацтекска богиня на нощта. Мидгард, син на Локи, описан като змей. Миктлан, ацтекски бог на смърта. Милком, амонитски дявол. Молох, финикийски и ханаански дявол. Мормо, град, цар на таласамите и придружител на Хеката. Наама, еврейски женски дявол на изкушението. Нергал, вавилонски бог на преизподнята. Ниска, полски бог на подземния свят. Нихаса, дявол на северноамериканските индианци. Ояма, японското име на Сатаната. Пан, гръцки бог на страста, по-късно запратен в дяволското царство. Плутон, гръцки бог на подземното царство. Прозерпина, гръцка царица на подземния свят. Пука, уелското име на Сатаната. Римон, сирийски дявол, почитан в Дамаск. Сабазий, с фригийски происход, отиждествен с Дионис, култът към змията. Сайтан, енуховият еквивалент на Сатаната. Самаел, Евр, отровата на Бога. Самно, централно-азиатски дявол. Седит, северноамерикански дявол. Сет, египетският дявол. Сехмет, египетска богиня на отмъщението. Супай, бог на подземния свят при инките. Тамус, шумерски бог, който по-късно бил заточен в дяволското царство. 3. Т-Анмо, китайското съответствие на дявола, ненаситност, желание. Тецкатлипока, ацтекски бог на ада. Тифон, гръцко олицетворение на Сатаната. Тот, египетски бог на магията. Тунрида, скандинавски женски дявол. Фенрир, син на Локи, описан като вълк. Хаборим, еврейският синоним на Сатаната. Хеката, гръцка богиня на подземния свят и вещерството. Хемуш, национален бог на муабитите по-късно, дявол. Чорт, руското име на Сатаната, чернобог.
Шейтан, арабското име на сатаната. Шива, инд, унищожителят. Яоцин, ацтекски бог на ада. Поне отчасти, дяволите от религиите на миналото винаги са имали животински характеристики, доказателство за постоянната необходимост на човека да отрича, че той също е животно, защото по този начин надува жалкото си его до пръсване. Свинята била презирана от евреите и египтяните. Тя била символ на боговете и богините Озирис, Фрея, Адонис, Персефона, Атис и Деметра, като била принасена в жертва на Озирис и Луна. С течение на времето, обаче, била сведена до дявол. Финикийците почитали един бог на мухите, Баал, от който произлиза дяволът Беелзебуб. И Баал, и Беелзебуб са идентични с торния бръмбър, или египетският скарабей, който изглеждал самовъзкресяващ се, подобно на митичната птица Феникс, която възкръснала от собствената си пепел. Покрай контакта си с персите, древните евреи вярвали, че двете най-големи сили в света били Ахура Мазда, богът на огъня, светлината, живота и доброто, и Ариман, змията, богът на тъмнината, разрухата, смъртта и злото. Тези и безброй други примери показват не само дяволите на човека като животни, но показват също и нуждата му да жертво принесе първоначалните си животински богове и да ги сведе до дяволи. По времето на реформацията през 16 век, алхимикът доктор Йохан Фауст открил методи за призоваване на демон от ада Мефистофел и за това как да се сключи договор с него. Той подписал договор с кръв, за да продаде душата си на Мефистофел. В замяна на това, внезапно се подмладил. Когато дошло време да умре, Фауст се оттеглил в стаята си и се пръснал на парчета, сякаш лабораторията му се била взривила. Тази легенда е протестът на времето, 16 век, срещу науката, химията и магията. За да станеш сатанист, не е необходимо да продаваш душата си на дявола или да сключваш договор с сатаната. Тази заплаха била измислена от християните, за да тероризират хората, та да не се отклоняват от стадото в кошарата. Размахвайки назидателно пръст и стреперещи гласове, те проповядвали на своите последователи, че ако се подадат на изкушенията на сатаната и живеят живота си според естествените си предпочитания, те ще ли да си платят за греховните удоволствия, като дадат душите си на сатаната и страдат цяла вечност в ада. Хората били подведени да вярват, че чистата душа била паспорт за вечен живот. Благочестивите пророци научиха човека да се страхува от сатаната. Но какво да кажем за изрази като богобоязлив? Ако Бог е толкова милостив, защо трябва хората да се боят от Него? Трябва ли да вярваме, че не можем към никого да се обърнем, за да избегнем страха? Ако трябва да се страхувате, бъдете дяволобоязливи, поне за да се позабавлявате, тъй като да сте богобоязливи, означава да се самоотричате. Тевтонската богиня на мъртвите и дъщеря на Локи била наречена с името Хел, което пък било името на един бог на изтезанието и наказанието. Още едно Ел, Хел, било прибавено с появата на книгите от Стария Завет. Пророците писали Библията, не познавали думата Ад, Хел, а използвали еврейската дума Схиол, гръцката Хейдис, която означава задгробния свят, също гръцката дума Тартарос, което било обителта на падналите ангели, подземният свят, вътре в земята, и еврейската Гехенна, която била долина, в близост до Йерусалим, където царувал Молох и където бил изхвърлен и изгарян буклукът. Ето откъде християнската църква е развила представата си за огъня и сярата в ада. Протестантският и католическият ад е място за вечно наказание, обаче католиците вярват също, че има и чистилище, където душите отиват за известно време, и лимбо, пред дверието на ада, където отиват некръстените души. Будисткият ад се дели на 8 слоя, в първите 7 от които греховете могат да се изкупят. Църквата описва ада като място на огън и мъчение, а в Дантевия ад и в северните страни адът се счита за ледено-студена област – един гигантски хладилник. Въпреки всичките си заплахи за вечно проклятие и пържене на душата, християнските мисионери се натъквали на хора,
които не били толкова лековерни, че да им се хващат на глупавите уловки. Удоволствието и болката, както и красотата, са във въображението на индивида. Така че, когато мисионерите дръзнали да отидат до Аляска, та да предупредят ескимосите за ужасите на ада и пламтящите езици на огненото езеро, които очакват грешниците, те нетърпеливо попитали как да стигнем до там. Повечето сатанисти не възприемат сатаната като антропоморфно същество с копита, опашка с шип и рога. Той просто представлява една сила в природата. Силите на мрака, които се наричат така, само защото нито една религия не е извела тези сили вън от тъмнината. Нито пък науката е в състояние да приложи каквато и да е техническа терминология за тази сила. Това е резервуар без кран, който малцина могат да оползотворят, защото на повечето хора им липсва способността да използват инструмент, без да трябва първо да го разглобяват и да лепват етикет на всяка негова част от тези, които го карат да работи. Непрестанната нужда за анализиране пречи на повечето хора да се възползват от този многостранен ключ към неизвестното, който сатанистът е избрал да нарича Сатана. Сатаната като Бог, полубог, личен спасител, или както и да ви се иска да го наречете, е бил измислен от създателите на всяка религия по света с една едничка цел – да контролират така наречените порочни дейности и ситуации на човека. Следователно, всичко, което води до физическо или умствено удовлетворение, било окачествявано като зло и по този начин било осигурено едно неоправдано и доживотно чувство за вина на всеки. И така, щом ни наричат зли, evil, ние сме зли и какво от това? Сатанинската ера е пред нас. Защо да не се възползваме от нея и да живеем? Life. Едно Беелзебуб, стрелка нагоре. 2. Първоначално шумерска богиня Беепрев, стрелка нагоре. 3. Акадското съответствие на тумерския Цумузи, Беепрев, стрелка нагоре. Любов и омраза. Сатанизмът представлява доброта към тези, които я заслужават, а не любов прахосана за неблагодарници. Не може да обичате всекиго, нелепо е и да мислите, че можете. Ако обичате всеки и всичко, вие ще загубите естествените си способности за подбор и ще се окажете доста слаб ценител, без характер и без качества. Ако всичко се третира толкова свободно, то губи смисъла си. Затова сатанистът счита, че трябва да обича силно и пълноценно тези, които заслужават любовта му, но никога не обръща другата си буза срещу своя враг. Любовта е една от най-силните емоции, усещани от човека. Другата е омразата. Доста противоестествено е да се насилвате да обичате безпристрастно. Ако се опитвате да обичате всеки, вие просто намалявате чувствата си към тези, които заслужават любовта ви. Потиснатата омраза води до много физически и емоционални заболявания. Като се научите да освобождавате омразата си срещу тези, които я заслужават, вие се пречиствате от тези зловредни емоции, без да е нужно да изливате потиснатата си омраза върху тези, които обичате. Никога не е имало голямо движение за любов в световната история, което да не е свършвало с избиването на безчет хора, за да докаже, да речем, колко много ги обича. Няма лицемер на този свят, чието джобове да не са претъпкани с любов. Всеки религиозен лицемер твърди, че обича враговете си и дори когато те му навреждат, той се утешава, като си мисли, че Бог ще ги накаже. Вместо да приеме, че е способен да мрази враговете си и да се отнесе с тях така, както заслужават, той казва: ето на, но заради Божията милост аз търпя и се моли за тях. Защо трябва да се унижаваме, като правим такива неточни съпоставки? Сатанизмът се счита за синоним на жестокост и бруталност. Това е така само защото хората ги е страх да погледнат истината в очите. А истината е, че човешките същества не са все благи и вселюбящи. Точно защото сатанистът признава, че е способен и на любов, и на омраза, той бива считан за зъл. Напротив, точно защото е способен да дава израз на омразата си посредством ритуал, той е далеч по-способен на любов, на най-дълбокия вид любов. Като признава и приема честно любовта
и омразата, които изпитва, той не обърква едната емоция с другата. Без да сте способни да изпитате едната от тези емоции, не можете да изпитате пълноценно другата. Сатанинският секс. Много спорове са възникнали около сатанинските възгледи за свободната любов. Често се приема, че сексуалната активност е най-важният фактор в сатанинската религия и че готовността за участие в сексуални оргии е предпоставка за ставане на сатанист. Нищо не би могло да е по-далеч от истината. Всъщност, категорично се обезкуражават прагматиците, които нямат задълбочен интерес към сатанизма, а се привличат само от сексуалните му аспекти. Сатанизмът препоръчва сексуална свобода, но само в истинския смисъл на думата. Свободна любов, според сатанинската концепция, означава точно това. Свободата или да сте верни на един човек, или да удовлетворявате сексуалните си желания с толкова много хора, колкото чувствате, че е необходимо, за да задоволите специфичните си нужди. Сатанизмът не поощрява оргиастична активност или извънбрачни афери за тези, на които това не им идва естествено. За мнозина би било съвсем противоестествено и пагубно да изневерят на избраните си партньори. За други би било потискащо да бъдат сексуално обвързани само с един човек. Всеки трябва да реши за себе си каква форма на сексуална активност подхожда най-добре на индивидуалните му нужди. Самоизмамното насилване да изглеждате развратни или да имате сексуални партньори без да сте женени, само за да докажете на другите, или още по-лошо, на себе си, колко сте освободени от сексуална вина, е толкова погрешно според сатанинските стандарти, колкото оставянето на някоя сексуална нужда незадоволена, заради вкоренено чувство за вина. Мнозина от тези, които постоянно се мъчат да докажат освободеността си от сексуална вина, всъщност имат дори по-големи сексуални задръжки от онези, които просто приемат сексуалната активност като естествена част от живота и не вдигат голяма врява около сексуалната си свобода. Например, установен факт е, че нимфоманията, момичето, мечта на всеки мъж и героинята на всички колоритни романи, не само че не е сексуално освободена, а всъщност е фригидна и блуждае от мъж на мъж, защото има твърде големи задръжки, за да може някога да намери пълно сексуално освобождение. Друго погрешно схващане е представата, че способността за включване в групова сексуална активност била показателна за сексуална свобода. Всички съвременни групи за свободен секс имат една обща черта – неодобряване на фетишистката или отклоненческата дейност. В действителност, най-ярките примери за нефетишистка сексуална активност, зле замаскирани като свобода, имат една обща схема. Всеки в участниците в оргията съблича всичките си дрехи, като следва примера даден от един и механично се снушава, като продължава да следва примера на лидера. Никой от изпълнителите не се замисля, че тяхната еманципирана форма на секс може да се счита за военизирана и инфантилна от външните хора, които не могат да отъждествят униформата със свободата. Сатанистът съзнава, че ако трябва да е сексуален познавач и наистина свободен от чувството за сексуална вина, той не може да бъде потискан нито от така наречените сексуални революционери, нито от фалшивото благоприличие на обремененото с вина общество. На тези клубове за свободен секс им липсва здравословния смисъл на сексуалната свобода. Ако сексуалната активност не може да се изразява на индивидуална основа, което включва лични фетиши, няма абсолютно никакъв смисъл от принадлежност към организация за сексуална свобода. Сатанизмът толерира всякакъв вид сексуална активност, която истински задоволява вашите сексуални желания. Било то хетеросексуална, хомосексуална, бисексуална или дори асексуална, ако щете. Сатанизмът одобрява също всякакъв фетишизъм или отклоненост, която би засилила сексуалния ви живот, доколкото това не включва някой, който не желае да бъде включен. Широкото разпространение на отклоненческото или фетишисткото поведение в нашето общество би смаяло въображението на сексуално наивните. Има много повече сексуални разновидности, отколко непросветеният индивид може да си представи. Да изброим само няколко от по-преобладаващите – трансвестизъм,
садизъм, мазохизъм, уролагния, ексхибиционизъм. Всеки има някаква форма на фетиш, но тъй като повечето хора не съзнават преобладаването на фетишистката активност в нашето общество, те се чувстват извратени, ако се подчинят на неестествените си копнежи. Едно, дори сексуалният има отклоненост, собствената му сексуалност. Далеч по-анормално е да страдаш от липса на сексуално желание, освен поради болест, старост или друга основателна причина, отколкото да си сексуално безразборен. Все пак, ако един сатанист предпочита сексуалната пренасоченост пред сексуалния израз, това си е негова лична работа. В много случаи на сексуална пренасоченост или асексуалност, всеки опит за сексуално освобождение може да се окаже опустошителен за асексуалния. Асексуалните неизменно пренасочват сексуалността си в своята работа или хоби. Цялата енергия или движещ интерес, който нормално би бил посветен на сексуалната активност, се канализира в други развлечения или любими занимания. Ако човек издига различни интереси над сексуалната активност, това си е негово право и никой няма право да го осъжда за това. Все пак, такъв човек би трябвало да признае факта, че това е сексуална пренасоченост. Поради липсата на възможност за изява, много тайни сексуални желания никога не надминават стадия на фантазията. Липсата на разпускане често води до принуждение и поради което голям брой хора изнамират незабележими методи, за да дадат воля на своите пориви. Просто защото по-голямата част от фетишистката активност не е външно явно изразена, сексуално неопитният не бива да се заблуждава, че тя не съществува. Нека цитираме някои от използваните находчиви техники. Мъжкият трансвестит ще удовлетвори своя фетишизъм, като носи дамско бельо под дрехите си, докато върши всекидневните си задължения, или пък жената. Мазохистка може да носи ластичен колан за жертиери, няколко мерки по-малък, за да извлича сексуално удоволствие от своя фетишистки дискомфорт през целия ден, като никой не знае за това повече от другите. Тези илюстрации са далеч по-банални и по-често срещани примери от други, които биха могли да бъдат дадени. Сатанизмът поощрява всяка форма на сексуален израз, която може да пожелаете, дотолкова, доколкото това не наврежда на някой друг. Това изявление трябва да се приеме с известни оговорки, за да се избегне погрешно тълкование. Това да не се наврежда на друг, не подразбира неумишлената вреда, почувствана от онези, които не биха могли да се съгласят с възгледите ви за секса, заради своите безпокойства относно сексуалния морал. Естествено, би трябвало да избягвате да оскърбявате тези, които означават нещо повече за вас, такива като прекалено скромни приятели и роднини. Все пак, ако искрено се стараете да избегнете оскърбяването им и въпреки усилията ви, те случайно ви разкрият, не можете да бъдете държани под отговорност и следователно не би трябвало да се чувствате виновни нито заради сексуалните си убеждения, нито заради това, че те се оскърбяват от тези убеждения. Ако живеете в постоянен страх да не засегнете скромните с вашето становище за секса, тогава не би имало смисъл да се опитвате да се освободите от чувството си за сексуална вина. Няма смисъл обаче да парадирате с това, че можете да си позволявате разни неща. Друго изключение от правилото касае отношенията с мазохисти. Мазохистът изпитва удоволствие, когато му се причинява болка, така че отказът да му се причини болка, от която изпитва удоволствие, му причинява такава болка, каквато изпитва не мазохистът от физическата болка. Приказката за истински жестокия садист илюстрира това. Мазохистът казва на садиста «Бий ме», на което безмилостният садист отвръща «Няма». Ако един човек иска да му бъде причинена болка и изпитва удоволствие от страданието, тогава няма причина да не му се угоди на тази привичка. Терминът «садист» в общоприетия смисъл на думата означава човек, който изпитва удоволствие от безразборна жестокост. В действителност, обаче, истинският садист е селекционист. Той подбира внимателно от огромния резерв подходящи жертви и си доставя голямо удоволствие да изпълнява желанията на тези,
които цъфтят, когато страдат. Оправният садист е епикурец, като си избира онези, върху които най-добре може да изразходва енергията си. Ако човек е достатъчно здрав да си признае, че е мазохист и изпитва удоволствие от това да бъде заробен и бичуван, действителният садист ще предложи услугите си с радост. Отделно от горните изключения, сатанистът не би навредил преднамерено на други, като наруши сексуалните им права. Ако се опитате да наложите сексуалните си права над други, които не откликват с удоволствие на опитите ви за сближаване, вие нарушавате тяхната сексуална свобода. Затова сатанизмът не оправдава изнасилването, задирянето на деца, сексуалната гавра с животни и всякаква друга форма на сексуална активност, която включва участието на нежелаещи индивиди или такива, чиято невинност или наивност би позволила да бъдат принудени чрез заплаха или подведени да правят нещо против желанията си. Ако всички участващи страни са зрели хора, които на драго сърце поемат пълна отговорност за действията си и доброволно се включват във всякаква форма на сексуален израз, дори и това да е общоприето табу, тогава няма причина да потискат сексуалните си наклонности. Ако сте в съзнание за всички последици, предимства и недостатъци и сте сигурни, че няма да причините болка на някой, който не желае и не заслужава да му се причинява болка, тогава няма защо да потискате сексуалните си предпочитания. Така както няма и двама души, които да са съвсем еднакви в избора си на меню или да имат еднаква способност за консумация на храна, така и сексуалните вкусове и апетити варират от човек до човек. Никой човек или общество няма право да поставя ограничения върху сексуалните стандарти или честотата на сексуалната активност на друг човек. Уместното сексуално поведение може да се преценява само в контекста на всяка индивидуална ситуация. Следователно това, което един човек счита за сексуално коректно и морално, може да бъде възпрепятстващо за друг. Обратното също е вярно. Един човек може да притежава голяма сексуална мощ, но ще е неоправдано от негова страна да омаловажава друг, чиято сексуална способност не отговаря на неговата и ще е необмислено от негова страна да се налага на другия. Например, мъжът, който има ненаситен сексуален апетит, но сексуалните нужди на жена му не съответстват на неговите. Ще бъде нечестно от негова страна да очаква от нея да откликва с ентусиазъм на неговите инициативи, но и тя трябва да покаже същата степен на тактичност. В случаите, когато тя не изпитва голяма страст, би трябвало или да го приеме пасивно, но мило, или да не се оплаква, ако той намери за необходимо да освободи страстта си другаде, което включва и автоеротични практики. Идеално взаимоотношение е това, в което хората се обичат дълбоко и взаимно и са сексуално съвместими. Все пак, съвършените взаимоотношения са сравнително редки. Важно е да се изтъкне, че духовната любов и сексуалната любов могат, но не е задължително, да вървят ръка за ръка. Ако има известно количество сексуална съвместимост, често тя е ограничена и някои, но не всички, сексуални желания могат да бъдат осъществявани. Няма по-голямо сексуално удоволствие от връзката с някой, когото обичате, стига само да си подхождате сексуално. Ако не си подхождате сексуално обаче, трябва да се подчертае, че липсата на сексуална съвместимост не означава липса на духовна любов. Едната може, както често се случва, да съществува без другата. Фактически, често единият член на двойката прибягва към външна сексуална активност, защото дълбоко обича своя партньор и не иска да му причинява болка или да му се налага. Дълбоката духовна любов се обогатява от сексуалната любов и това определено е необходимата съставка за всяко задоволително взаимоотношение. Но заради различните сексуални влечения, външната сексуална активност или мастурбацията понякога доставят необходимото допълнение. Мастурбацията, която се счита за сексуално табу от мнозина, създава проблем с чувството за вина, който не е лесен за разрешаване. Специално ударение трябва да се постави на този въпрос, тъй като той съставлява изключително важен елемент при много успешни магически дела. Откакто юдеохристиянската Библия е описала греха на Онан, бит,
38. 7-10. Човек отчита сериозността на уединения порок. Макар и съвременните сексолози да обясняват греха на онан просто като цуистус интерруптус, вредата вече е била сторена от векове теологическо невярно тълкование. Отделно от действителните сексуални престъпления, мастурбацията е един от най-осъдителните сексуални актове. През миналият век са били изписани безброй текстове, описващи ужасните последици от мастурбацията. На практика, почти всички физически или душевни заболявания били приписвани на злините на мастурбацията. Бледност на лицето, плитко дишане, гузност, хлътнал гръден кош, нервозност, пъпчасване и загуба на апетит са само някои от многото характерни белези, придобити уж в резултат на мастурбация. Пълната физическа и душевна разруха били неизбежни, ако човек не обърнал внимание на предупрежденията в тези ръководства за млади хора. Потресающите описания в такива текстове биха били почти смехотворни, но за нещастие, макар и съвременните сексолози, лекари, писатели и други да са направили много за премахване на клеймото, лепнато на мастурбацията, дълбоко вкорененото чувство за вина в резултат на тъпотиите в тези буквари е било само частично заличено. Голям процент хора, особено тези над 40-те, не могат да приемат емоционално факта, че мастурбацията е естествена и здравословна, дори и ако по-настоящем я приемат интелектуално и на свой ред предават отвращението си, често подсъзнателно, на своите деца. Считало се, че човек можело да полудее, ако въпреки многобройните предупреждения, упорствал в автоеротичните си практики. Този абсурден мит възникна от сведенията за широко разпространената мастурбация сред пациентите на заведенията за душевно болни. Било прието, че след като почти всички неизлечимо луди мастурбирали, това била причината за тяхното полудяване. Никой никога не е седнал да се замисли, че липсата на сексуални партньори от противоположния пол и свободата от задръжки, характерна за крайната лудост, са реалните причини за мастурбационните практики на лудите. Много хора по-скоро биха потърсили външната сексуална активност, отколкото да извършват автоеротични актове пред своите партньори, заради собствените си чувства за вина, заради отвращението си да въвличат партньорите си в мастурбация или заради страха от отвращението на своите партньори. Макар че в изненадващо много случаи се постига косвен трепет от знанието, че партньорът е имал сексуални преживявания с други лица, при все че рядко се признава. Ако стимулът се осигурява от визуализирането на партньора, въвлечен в сексуално сношение с други, това би трябвало да се съобщи откровено, така че и двете страни да извлекат полза от такива дейности. Обаче, ако задръжката на мастурбацията се дължи само на чувство за вина от страна на единия или на двамата партньори, те би трябвало да се опитат по всякакъв начин да заличат тези чувства за вина или да ги оползотворят. Много взаимоотношения биха могли да се спасят от разпадане, ако хората, които участват в тях, не се чувстваха виновни от извършването на естествения акт на мастурбацията. Мастурбацията се счита за зло, защото доставя удоволствие чрез преднамерено милване със собствена ръка на една забранена област на тялото. Чувството за вина, което придружава повечето сексуални актове, може да се успокои чрез религиозно приемливото твърдение, че чувствените ви наслаждения са необходими за създаване на потомство, макар и внимателно да следите календара за сигурните дни. Не можете обаче да се успокоявате с това обоснование, когато се отдавате на мастурбационни практики, каквото и да са ви казвали за непорочното зачатие, дори и ако сляпата вяра ви е накарала да повярвате на този абсурд. Вие знаете много добре, че за да имате дете, трябва да имате контакт с човек от противоположния пол. Ако се чувствате виновни за извършването на първородния грях, несъмнено ще се почувствате още по-виновни за извършването на сексуален акт, само за задоволяване, без каквото и да е намерение да създавате деца. Сатанистът напълно разбира защо религионистите обявяват мастурбацията за греховна. Както всички останали естествени действия, хората ще го извършват, без значение колко сурово са порицавани. Причиняването на чувство за вина
е важен елемент от техния злонамерен план да задължат хората да изкупват грехове, като изплащат ипотеки на храмовете на въздържанието. Дори ако съвременният човек вече не се мъчи под товара на причиненото по религиозен път чувство за вина, или поне си мисли така, той все още изпитва срам, ако се отдаде на мастурбационните си желания. Един мъж може да се почувства лишен от мъжеството си, ако се задоволи автоеротично, вместо да се впусне в надпреварата за гонитба на жени. Една жена може да се самозадоволи сексуално, но копнее за его удовлетворението, което произлиза от спорта на съблазняването. Нито мнимият Казанова, нито псевдожената вамп се чувстват адекватни, когато се принизяват да мастурбират за сексуално удовлетворение. И двамата по-скоро биха предпочели един неадекватен партньор. От сатанинско гледище е далеч по-добре да се отдадеш на една чиста фантазия, отколкото да съдействаш за едно неудовлетворително преживяване с друг човек. Като мастурбирате, вие владеете напълно ситуацията, за да онагледим неоспоримия факт, че мастурбацията е напълно нормална и здравословна практика. Ще кажем само, че тя се изпълнява от всички представители на животинското царство. Човешките деца също следват своите инстинктивни мастурбационни желания, освен ако не са хокани от възмутените си родители, които несъмнено са били остро гълчани от своите родители и така нататък. За нещастие е вярно, че чувството за сексуална вина на родителите неизбежно се предава на децата. За да спасим децата си от злочестата сексуална участ на нашите родители, дядовци и баби, и вероятно от нашата собствена, извратеният морален кодекс на миналото трябва да се разобличи като такъв, какъвто е една прагматично подредена поредица от правила, която, ако бъде строго спазвана, би довела до нашето унищожение. Ако не се освободим от нелепите сексуални стандарти на нашето настояще общество, което включва и така наречения сексуална революция, неврозите, причинени от тези задушаващи правила, ще продължават. Придържането към здравомислещия и хуманистичен нов морал на сатанизма може и ще създаде обществото, в което децата ни ще растат здрави и свободни от моралното бреме на настоящето ни болно общество. Едно, фетишизмът не се практикува само от човешките същества, но и от животните. Фетишът е съществена част от сексуалния живот на животните. Сексуалната миризма, например, е необходима за едно животно, за да се възбуди от друго. Лабораторните опити са показали, че когато едно животно е обезмирисено, то губи сексуалната си привлекателност за другите животни. Човек също се ползва от стимула, който дава сексуалната миризма, макар и често да отрича това. Бележка на автора, стрелка нагоре. Не всички вампири смучат кръв. Сатанизмът е отговорност към отговорните, а не грижа за психически вампири. Много хора по света практикуват тънкото изкуство да карат други хора да се чувстват отговорни пред тях и дори да са им задължени без причина. Сатанизмът вижда тези пиявици в истинската им светлина. Психическите вампири са индивиди, които пресушават жизнената енергия на другите. Този тип човек може да се открие във всички слоеве на обществото. Те не играят полезна роля в нашите животи и не са нито обекти на любов, нито истински приятели. Все пак, ние се чувстваме отговорни пред психическия вампир, без да знаем защо. Ако мислите, че можете да станете жертва на такъв човек, има няколко прости правила, които ще ви помогнат да вземете решение. Има ли някой, на когото често се обаждате или го посещавате, макар и в действителност това да не ви се прави, защото знаете, че ще се чувствате виновни, ако не го направите? Или установявали ли сте, че постоянно правите услуги на някой, който не е дошъл и поискал, а само намеква? Психическият вампир често използва обратната психология, като казва: «О, аз не бих искал да правиш това», а вие, на свой ред, настоявате да го направите. Психическият вампир никога не изисква нещо от вас. Това би било твърде нахално. Те просто оставят желанията си да бъдат узнати по неуловими начини, което ги предпазва от това да ги считат за напаст. Те не биха си и помислили да се налагат и винаги са съгласни да приемат жребия си доброволно,
без ни най-малко оплакване, но само външно. Техните грехове не са простипки, а пропуски. Не това, което казват, а това, което не казват, ви кара да се чувствате отговорни пред тях. Те са твърде хитри, за да отправят явни изисквания към вас, защото знаят, че ще възнегодувате и бихте имали реална и основателна причина да им откажете. Голям процент от тези хора имат специални атрибути, които правят тяхната зависимост от вас по-приемлива и много по-ефективна. Много психически вампири са инвалиди или претендират, че са, или са душевно или емоционално разстроени. Други могат да се преструват на невежи и некомпетентни, така че от съжаление или по-често от раздразнение, вие правите нещо за тях. Традиционният начин да се прогони един демон или елементал е да се разпознае като това, което е, и да се екзорцира. Разпознаването на тези съвременни демони и методите им е единствената противоотрова срещу опустошителното им вкопчване във вас. Повечето хора приемат тези пасивно порочни индивиди за чиста монета, само защото прикритите им маневри не са им били никога показвани. Те просто приемат тези бедни души като по-малко щастливи от тях и считат, че трябва да им помагат по всякакъв възможен начин. Това погрешно насочено чувство за отговорност или неоснователно чувство за вина добре подхранва алтруизма, с който тези паразити се угощават. Психическият вампир може да съществува, защото интелигентно избира съвестни и отговорни хора за свои жертви. Хора с голяма отдаденост на своите морални задължения. В някои случаи ние сме вампиризирани от групи, също както и от индивиди. Всяка организация, която учредява фонд, било то благотворителна фондация, общински съвет, религиозно или братско сдружение, или така нататък, грижливо си избира човек за председател или координатор, който е адепт в карането на другите да се чувстват виновни. Работата на такива председатели е да ни заставят първо чрез заплаха да отворим сърцата си, а после и портфелите си за тяхната добра воля, без никога да споменават, че в повечето случаи тяхното време не е самопожертвователно дарено и че взимат тлъста заплата за своите благородни дела. Те са майстори в използването на симпатията и вниманието на отговорните хора. Колко често виждаме малки деца, изпратени от тези самодоволни фагиновци, за да извлекат безболезнено подаяние от благоразположените. Кой може да устои на невинния чар на едно дете? Има, разбира се, хора, които не се чувстват щастливи, ако не се раздават, но много от нас не спадат към тази категория. За нещастие, често ни се налага да правим неща, които не чувстваме истински, че би трябвало да се изискват от нас. Един съвестен човек намира за много трудно да определи коя благотворителност е доброволна и коя наложена. Той иска да прави това, което е редно и правилно, и намира за объркващо да реши точно на кой би трябвало да помогне и каква степен на помощ би трябвало основателно да се очаква от него. Всеки човек трябва да реши за себе си какви са задълженията му, съответно към неговите приятели, семейство и общество. Преди да подарява времето и парите си на тези извън своето семейство и близкия си кръг от приятели, той трябва да реши какво може да си позволи, без да лишава най-близките си. Като съобразява тези неща, той не би трябвало да забравя да включи и себе си сред тези, на които най-много държи. Той трябва най-внимателно да прецени обосноваността на искането и самоличността или мотивите на човека, който го отправя към него. Изключително трудно е човек да се научи да казва «не», когато цял живот е казвал «да». Но ако не иска да бъде постоянно използван, той трябва да се научи да казва «не», щом обстоятелствата го оправдават. Ако им позволите, психическите вампири постепенно ще проникнат във всекидневния ви живот, докато останете без личен живот, а постоянната ви загриженост за тях ще ви лиши от всяка амбиция. Психическият вампир винаги си избира човек, който е сравнително доволен и удовлетворен от живота си. Човек, който има щастлив брак, който обича работата си и е общо взето, приспособен към света около него, за да се храни от него. Самия факт, че психическият вампир си избира да тормози щастлив човек,
показва, че на него му липсват всички неща, които жертвата му притежава. Той ще направи всичко възможно, за да предизвика безпокойство и дисхармония между жертвата си и хората, които тя обича. Затова се пазете от всеки, който изглежда, че няма истински приятели и е без явен интерес към живота, освен към вас. Той обикновено ще ви каже, че е много претенциозен в избора си на приятели или не се сприятелява лесно, заради високия си критерий за приятелство. За да спечели и поддържа приятелство, човек трябва да е готов да дава от себе си, нещо, на което психическият вампир не е способен, но той ще побърза да добави, че вие отговаряте на всяко изискване и наистина сте забележително изключение сред хората. Вие сте от малкото достойни за неговото приятелство. За да не объркате отчаяната любов, която е нещо много себично, с психическия вампиризъм, огромната разлика между двете трябва да се изясни. Единственият начин да определите дали сте вампиризирани е да прецените какво давате на един човек в сравнение с това, което той ви дава в замяна. Понякога може да се раздразните от задълженията, които ви поставя любимия човек, близкият приятел или дори някой работодател. Но преди да ги окачествите като психически вампири, трябва да се запитате какво получавам в замяна. Ако вашата съпруга или любовник настоява често да им се обаждате, а вие също изисквате от тях обяснение за времето прекарано отделно от вас, трябва да разберете, че това си е взимане, даване. Или ако някой ваш приятел има навика да ви се обажда за помощ в неподходящи моменти, но вие по подобен начин зависите от него, за да дадете предимство на непосредствените ви нужди, трябва да считате това за честна сделка. Ако вашият работодател иска да направите малко повече, отколкото може да се очаква от вас в конкретното ви положение, но обикновено си затваря очите за случайните ви закъснения или ви дава отпуска, когато ви е нужна, безспорно, нямате причина да се оплаквате и не е нужно да се чувствате експлоатирани. Ако обаче непрестанно ви търсят и от вас се очаква да правите услуги на някой, който, когато вие се нуждаете от услуга, винаги се случва така, че е затрупан от задължение. Вие сте вампиризирани. Много психически вампири ще ви дават материални неща с явното намерение да ви накарат да им се чувствате задължени в замяна, като по този начин ви обвързват със себе си. Разликата между вашето и тяхното даване е, че вашата отплата трябва да бъде в нематериална форма. Те искат да им се чувствате задължени и биха били много разочаровани или дори възмутени, ако се опитате да им се отплатите с материални неща. Всъщност, вие сте им продали душата си и те постоянно ще ви напомнят за дълга ви към тях, като не ви казват нищо. От чисто сатанинска позиция, единственият начин за справяне с психически вампири е да се направите на луд и да действате така, сякаш те наистина са алтруисти и действително не очакват нищо в замяна. Дайте им един урок, като вземете благосклонно това, което ви дават, като им благодарите достатъчно шумно, така че всички да чуят и си тръгнете. По този начин, вие излизате победителя. Какво могат да кажат те? И когато от вас неизбежно бъде очаквано да им се отплатите за великодушието, това е трудната част. Кажете не, но отново благосклонно. Като усетят, че хватката им не успява, могат да се случат две неща. Първо, ще се престорят на съкрушени, като се надяват старото ви чувство на дълг и симпатия да се възвърнат, а когато и ако това не стане, те ще разкрият истинския си характер и ще станат гневни и отмъстителни. Щом сте ги довели до тази фаза, сега може вие да играете ролята на ощетената страна. В края на краищата не сте направили нищо лошо. Просто се е случило да сте затрупани от задължение. Когато те имат нужда от вас и след като нищо не се е очаквало в замяна за подаръците им, не би трябвало да остават с лоши чувства. В повечето случаи, психическият вампир ще е разбрал, че методите му са били разкрити и повече не ще настоява. Той няма да продължава да си губи времето с вас, а ще се придвижи към следващата си нищо неподозирани жертва. Понякога обаче, психическият вампир не ще отпусне хватката си толкова лесно,
и ще направи всичко възможно да ви изтормози. Те разполагат с много време и когато са отхвърлени, могат да пренебрегнат всичко останало, малкото, което изобщо имат, за да посветят всяка своя минута за планиране на отмъщението, за което се считат оправдани. Поради тази причина, най-добре е преди всичко да избягвате взимане, даване с такъв вид хора. Отначало техните хвалебствия и зависимост от вас може много да ви поласкаят, а материалните им подаръци може да са много привлекателни, но в края на краищата ще се окаже, че вие правите за тях много повече. Не си губете времето с хора, които в крайна сметка ви погубват, а вместо това се съсредоточете върху тези, които могат да оценят вашата отговорност към тях и по същия начин ще бъдат отговорни към вас. А ако сте психически вампир, внимавайте! Пазете се от сатанистите. Те винаги са готови и изпълнени с желание да забият с наслада пословичния кол в сърцето ви. Удовлетворяване, а не принуда. Най-високото ниво на човешкото развитие е осъзнаването на плътта. Сатанизмът насърчава последователите си да удовлетворяват естествените си желания. Само по този начин можете да сте напълно удовлетворена личност, без фрустрации, които може да навредят на вас и на другите около вас. Следователно, най-простото описание на сатанинската вяра е удовлетворяване вместо въздържане. Хората често объркват принудата с удовлетворяването, но помежду им има огромна разлика. Принуждението никога не възниква от удовлетворяване, а от неспособност за удовлетворяване. Превръщането на нещо в табу служи само за засилване на желанието. Всеки обича да прави неща, които са му казали да не прави. Забранените плодове са най-сладките. Уебстеровият енциклопедичен речник дефинира удовлетворяването последния начин. Да се отдадеш на нещо, да не се въздържаш или противопоставяш. Да дадеш свободен ход на нещо, задоволяване чрез угаждане, да се подадеш на нещо. Определението за принуда в речника е актът на принуждаване или заставяне чрез сила, физическа или морална. Ограничаване на волята, принудително, задължително. С други думи, удовлетворяването подразбира избор, докато принудата означава липса на избор. Когато на човек му липсва подходяща свобода за желанията, те бързо се натрупват и се превръщат в принуждение. Ако всеки разполагаше със специално време и място, за да може периодично да удовлетворява личните си желания, без да се страхува от притеснение или упрек, хората биха били достатъчно облегчени да водят невъзпрепятстван живот във всекидневния свят. Те биха били свободни да се потопят стремително във всяко начинание, което биха могли да си изберат, вместо половинчато да изпълняват задълженията си с осуетени творчески пориви и отречени естествени желания. В повечето случаи това би могло да се осъществи, но винаги ще има такива, които работят по-добре под натиск. Общо взето, тези, които се нуждаят от това да издържат известно количество лишения, за да реализират напълно способностите си, са в основата си хора с художествени наклонности. По-късно ще бъде казано повече относно реализирането чрез себеотрицание. Това не означава, че всички хора на изкуството спадат към тази категория. Напротив, много от тях не са в състояние да творят, ако основните им животински нужди не са задоволени. В повечето случаи, не на човека на изкуството или на индивидуалиста, а на обикновения служител или служителка от средната класа им липсва подходяща свобода за техните желания. Каква ирония, че точно отговорният и почтен човек, този, който плаща сметките на обществото, получава най-малко в замяна. Това е той, който трябва да е винаги съзнателен за своите морални задължения и който бива осъждан за това, че нормално удовлетворява естествените си желания. Сатанинската религия взима под внимание тази груба несправедливост. Този, който носи отговорност, най-много заслужава да има правото на удоволствията на своя избор, без цензурата на обществото, на което служи. Най-накрая бе създадена религия – сатанизмът, която поощрява и възнаграждава тези, които поддържат обществото, в което живеят, вместо да ги осъжда за естествените им нужди. От всяка поредица принципи, било то религиозни,
политически или философски, може да се извлече нещо полезно. Насред цялата лудост на Хитлеровата идея се откроява ярък пример за нещо такова – сила чрез радост. Хитлер не бе глупак, предлагайки на германския народ щастие на лична основа, за да си осигури неговата преданост и да доведе боеспособността му до апогей. Съвсем ясно е установено, че почти всички болести са от психосоматично естество и че психосоматичните заболявания са директен резултат от неудовлетворение. Считало се, че добрите умират млади. Добрите, според християнските стандарти, действително умират млади. Разстройването на естествените ни инстинкти е това, което води до преждевременното рухване на нашите умове и тела. Станало е доста модерно да се концентрираш върху подобрението на ума и духа, а да считаш доставянето на удоволствие на тялото си, черупката, без която умът и духът не биха могли да съществуват, за грубо недодялано и просташко. Напоследък повечето хора, които се считат за освободени, са изоставили нормалността, само за да се извисят в идиотщината. Като извиват задниците си да допрат пъповете им, поддържайки сурови екзотични диети като кафяв ориз и чай, те си мислят, че ще постигнат едно велико състояние на духовно развитие. Фу, казва сатанистът. Той по-скоро би ял добра, обилна храна, би упражнявал въображението си и би се извисил чрез физическо и емоционално осъществяване. На сатанистът му се струва, че след като човек е бил запрягай в нелепи религиозни изисквания толкова много векове, сега би трябвало да се възползва от шанса си да бъде човек поне веднъж. Ако някой си мисли, че като отрича естествените си желания може да избегне посредствеността, той би трябвало да изучава източните мистични вероучения, които през последните години се радват на голямо интелектуално пристрастие. Християнството е изтъркана монета, така че тези, които искат да избегнат оковите му, са се обърнали към така наречения просветени религии, такива като будизма. Макар че християнството определено заслужава критиката, която получава, може би отнася по-голям пай от обвинението. Последователите на мистичните вероучения се чувстват точно толкова гузни за малките човещинки, колкото и подведените християни. И двете религии се основават върху банални философии. Но мистичните религионисти претендират, че са просветени и освободени от обременената с вина догма, типична за християнството. Източният мистик, обаче, е дори по-загрижен от християнина в избягването на животинските постъпки, които му напомнят, че не е светец, а просто човек, просто едно животно, понякога по-добро, но често по-пошо от четириногите, и което заради своето божествено, духовно и интелектуално развитие е станало най-лошото от всички животни. Какво лошо има в това да си човек и да имаш човешки ограничения, също както и предимства, пита сатанистът. Отричайки се от желанията си, мистикът не се е приближил повече до преодоляването на принудата от сродната му душа – християнина. Източните мистични вероучения учат хората да съзерцават пъпа си, да стоят на главата си, да се взират в празна стена, да избягват употребата на определение в живота и да се дисциплинират срещу всяко желание за материално удоволствие. Въпреки това, аз съм сигурен, че сте виждали някои така наречени дисциплинирани йоги със същата неспособност да контролират навика си да пушат, както всеки друг, или пък мнимо освободени будисти, които се възбуждат точно толкова, колкото някой по-малко осъзнат човек, когато се конфронтират с някой от противоположния, а в някои случаи и от същия пол. Все пак, когато бъдат помолени да обяснят причината за своето лицемерие, те се оттеглят в неопределеността, която е характерна за тяхната вяра. Никой не може да ги притисне до стената, щом не са способни да дадат прям отговор. Чисто и просто, истината е, че това, което всъщност е довело този тип човек до вяра, проповядваща въздържане, е удовлетворяването. Техният принудителен мазохизъм е причината да изберат религия, която не само проповядва себеотрицание, но и ги възхвалява за това и им дава свещена зелена улица да изразяват мазохистичните си нужди. Колкото повече биват малтретирани,
толкова по-святи стават. За повечето хора мазохизмът представлява отказ от удовлетворяване. Сатанизмът вижда много значение зад значенията и счита мазохизма за удовлетворяване, щом всеки опит да се разколебае или да се накара човек да промени мазохистичните си наклонности се посреща с негодование или претърпява неуспех. Сатанистът не упреква тези хора за това, че се отдават на мазохистичните си желания, но изпитва крайно презрение към тези, които не могат да бъдат достатъчно честни, поне пред себе си, за да погледнат истината с очите си и да приемат своя мазохизъм като естествена част от личната си природа. Това, че използват религията като извинение за своя мазохизъм, говори достатъчно лошо за тях, но тези хора действително имат наглостта да се считат за повише стоящи от онези, които не са обвързани с самоизмамния израз на техните фетиши. Такива хора първи ще осъдят човека, който си е намерил начин да се облегчава веднъж седмично с някой, който здравата го пардаши, като по този начин се облегчава от същото нещо, от което, ако не се освободи, то ще го превърне в това, което са те – посетители на църкви по принуда или религиозни фанатици. Намирайки адекватно облегчение за мазохистичното си желание, той повече не се нуждае от самоунижение и себеотрицание във всеки буден момент от живота си, подобно на тези мазохисти по принуда. Сатанистите се поощряват да се отдават на седемте смъртни гряха, защото те не вредят никому по необходимост. Те са били измислени от християнската църква, единствено за да се подсигури с чувство за вина от към своите последователи. Християнската църква знае, че е невъзможно някой да избегне извършването на тези грехове, тъй като те са всичко, което ние, като човешки същества, вършим най-естествено. След неизбежното извършване на тези грехове, финансовите дарения, които потичат към църквата, за да се уредят сметките с Бог, се използват като подкуп за съвестта на енорящия. Сатаната никога не се е нуждаел от книга с правила, тъй като жизнените сили на природата винаги са поддържали човека грешен и стремящ се да съхрани себе си и чувствата си. Въпреки това, в името на душата му върху неговите тяло и същество са се правили деморализиращи опити, което само нагледява колко погрешно схващани и колко неправилно употребявани са станали понятията удовлетворяване, принуждение. Безспорно, сатанизмът оправдава и насърчава сексуалната активност, но факта, че това е единствената религия, която честно заема такова становище, очевидно е причината по традиция да се отделя толкова голямо литературно пространство за тази тема. Естествено е, че щом като повечето хора принадлежат към религии, които ги потискат сексуално, всичко написано по тази провокативна тема ще допринася за превръщането му във вълнуващо четиво. Ако всички опити да се продаде нещо, било то продукт или идея, са се провалили, сексът винаги ще успее да го продаде. Причината за това е, че макар и хората сега да приемат секса съзнателно като нормална и необходима функция, тяхното подсъзнание все още е сковано от табуто, което религията е поставила върху секса. И ето, че това, което се отрича, още по-силно се желае. Кошмарът относно секса е това, което кара литературата, посветена на сатанинските възгледи върху секса, да засенчва всичко останало написано за сатанизма. Истинският сатанист не е подвластен на секса повече, отколкото е подвластен на всяко друго свое желание. Както с всички останали неща, които доставят удоволствие. Сатанистът по-скоро владее сексуалността си, отколкото е подвластен. Той не е извратен маняк, който чака само да му падне случай да дефлорира някоя млада девственица, нито пък е спотайващ се дегенерат, който се навърта гузно около мръсни книжарници, точейки лиги над гадни картинки. Ако порнографията задоволява нуждите му за момента, той невъзмутимо си купува някои подбрани материали и си ги разглежда на спокойствие и без чувство за вина през свободното си време. Трябва да приемем факта, че човек е недоволен от това, че постоянно бива потискан, но трябва да направим всичко, което можем, за да смекчим греховните му желания, за да не се развилнеят през тази нова епоха, отговарят религионистите от пътя на дясната ръка, запитани от сатаниста.
защо продължавате да считате тези желания за срамни и че нещо трябва да бъде потискано, щом сега признавате, че това са естествени неща. Отвръща сатанистът. Дали пък белосветлите религионисти не си падат малко кисело грозде спрямо факта, че не са се сетили преди сатаниста за религия, която е по-приятна за следване? И ако истината се узнае, дали не биха искали да имат малко повече удоволствие в живота, но поради страх от загуба на престиж да не могат да си го признаят? Дали пък също не са наплашени хора, които щом научат за сатанизма, ще си кажат: това е за мен. Защо да продължавам с религия, която ме осъжда за всичко, което правя, макар и в него да няма нищо лошо? На сатаниста му се струва, че е повече от вероятно да бъде така. Несъмнено има множество доказателства, че религиите от миналото с всеки изминал ден се освобождават все повече и повече от нелепите си ограничения. Дори и така да е, когато цяла една религия се основава върху въздържане вместо върху удовлетворяване, както би трябвало да е, от нея би останало съвсем малко, що ми се направи подобрение, за да отговаря тя на текущите нужди на човека. И така, защо си губите времето за умрял коновез да купувате? Паролата на сатанизма е удовлетворяване, а не въздържане. Но това не означава принуда. Върху избора на човешко жертвоприношение, предполагаемата цел при извършване на ритуално жертвоприношение е да се внесе енергията, осигурена от прясната кръв на току-що убитата жертва в атмосферата на магическата работа, чрез което се засилват шансовете за успех на магиосника. Белият магиосник приема зададено, че след като кръвта представлява жизнената сила, няма по-добър начин за умилостивяване на боговете или демоните от това да им се дари подходящо количество от нея. Съчетайте тази обосновка с факта, че едно умиращо същество изразходва свръхизобилие от адреналин и други биохимични енергии и ще получите комбинация, която изглежда непобедима. Белият магиосник, съзнавайки последствията, до които води убиването на човешко същество, естествено използва птици или други низши същества в своите церемонии. Изглежда, че тези набожни негодници не изпитват вина при отнемането на нечовешки живот, като го противопоставят на човешкия. Истината е, че ако магиосникът е достоен за прозвището си, той ще бъде достатъчно безскрупулен да освободи необходимата сила от собственото си тяло, а не от една неохотна и незаслужаваща жертва. Противно на всички съществуващи магически теории, освобождаването на тази сила не се предизвиква от действителното проливане на кръв, а от предсмъртната агония на живото същество. Това освобождаване на биоелектрическа енергия е съвсем същото, което се случва при всяко дълбоко усилване на емоциите, такива като сексуален оргазъм, сляпа ярост, смъртен ужас, поглъщаща скръб и така нататък. От тези емоции най-лесни за постигане по собствена воля са сексуалният оргазъм и гневът, като на трето място идва скръбта. Като не забравяме, че двете най-достъпни от тези три – сексуалният оргазъм и гневът – са запечатани от религионистите в човешкото подсъзнание като греховни, не е много чудно. Защо са избягвани от белия магиосник, който мъкне най-големия воденичен камък? Този на чувството за вина, проистичащата от задръжките пашка нелепост на нуждата да убиеш невинно живо същество в кулминацията на един ритуал, както се е практикувало от някогашните вещери, очевидно представлявала тяхната по-малка злина, когато се налагало освобождаване на енергия. Тези жалки глупаци с огризение на съвестта, които наричали себе си вещици и вещери, по-скоро биха отсекли главата на коза или кокошка в опита си да впрегнат пред смъртната им агония, отколкото да имат богохулната смелост да мастурбират пред погледа на самия Яхова, за когото твърдели, че го отричат. Единственият начин, по който тези мистични страхливци могат ритуално да се разтоварват, е по-скоро посредством агонията на нечия смърт, в действителност тяхната собствена чрез заместител, отколкото чрез силата на удовлетворяването, което поражда живот. Тези по пътя на бялата светлина са всъщност бездушните и мъртвите.
Не е чудно защо тези хихикащи брадавици на мистичната мъдрост трябва да стоят в защитни кръгове и да възпрепятстват злите сили, за да се подсигурят от към атака. Един хубав оргазъм вероятно би ги убил. Използването на човешко жертвоприношение в сатанинския ритуал не означава, че жертвата се заколва, за да се умилостивят боговете. Жертвата се унищожава символично посредством направата на клетва или проклятие, което на свой ред води до физическото, умственото или емоционалното унищожение на жертвоприношението, чрез начини и средства, които не могат да се припишат на магиосника. Един сатанист би извършил човешко жертвоприношение само тогава, когато това би послужило на целта с двойното предназначение да освободи гнева си чрез запращане на проклятие и, което е по-важното, да ликвидира някой тотално противен и заслужаващ индивид. При никакви обстоятелства сатанистът не би принесъл в жертва животно или бебе. От векове пропагандаторите на пътя на дясната ръка дърдорят за мнимите жертвоприношения на малки деца и чувствени девици, попаднали в ръцете на диаболистите. Нормално е всеки, който чете или слуша такива ужасни истории, веднага да постави под въпрос тяхната автентичност, като има предвид предубедените им източници. Както всички други свещени лъжи, които се приемат безрезервно, така и този приписан на сатанистите обичай упорства до ден днешен.